седма глава. Линк спря черния форт на паркинга и изключи мотора. Извърна се изпитателно погледна Ели. Сигурна ли си, че лекарят е позволил да се прибереш още тази сутрин? Ели сведе глава и кимна. Би предпочела лицето й да беше покрито с тъмен вуал. Не искаше Линк да я вижда в такъв вид. Не изглеждаше добре. Прекара неспокойна нощ и сега имаше тъмни сенки под очите и лош тен. Ако носеше повече козметика, Навярно би се умяла да прикрие следите от неспокойната нощ, но в чантата си намери единствено червило, което не й беше от голяма полза. Вчера след обед, когато Линки я доведе в болницата, нямаше време да мисли за грима си. Мъжът не откъсваше поглед от нея. Върху лицето му беше изписано съмнение. Наистина съм добре, увери го Ели, но изглежда не успя да го убеди. Просто не спах добре. Знаеш как е чуждо легло и сестрите, които непрекъснато влизат и излизат. Вдигна рамене и в същото време изпита огризение към екипа в болницата, който положи толкова грижи за нея. Само мислите за Линк не й даваха покой и пречеха да заспи. Трябваше да помолиш да ти дадат нещо за болката в ръката. По дяволите, той трябва да е забелязал подпухналите и клепачи. Прекара дълга бесънна нощ. Плака. Но не на ранената и китка беше повод за сълзите й. Чувстваше се объркана, несигурна, неудовлетворена, отсъствието му и причиняваше болка. Вдигна глава и срещна погледа на тъмните му очи. В тях се четеше нежност и загриженост. Сега почувства, че в дългата нощ на нерешителност и колебание е взела правилно решение. Линк беше различен от Кевин. Той беше мил, наистина беше загрижен за нея. Никога не й беше казвал, че я обича, но навярно това нямаше значение. Кевин с лекота сипеше уверения в любов, но думите му не бяха искрени. Линки беше казал, че се чувства отговорен за нея и я желае. Думи, произнесени от мъж със силен характер, които означаваха много повече от всички обичамте на света, повтаряни от някой като Кевин. Каза, че лекарят ти е предписал обезболяващо. Защо не почакаш в колата, докато аз занеса да изпълнят рецептата? Затвори си очите и се опитай да починеш малко. Нали ти казах, че съм добре? Аз ще я занеса. Каза Ели и несъзнателно стисна чантата. Вече беше взела решение, макар че нямаше представа как ще го покаже на Линк. Но сега не можеше да му позволи да види, че освен обезболяващото лекарство, лекарят по нейна молба и предписат и хапчета против забременяване. Линк се намръщи отново. Трябва да взема още някои неща от аптеката. Ели се опита да предотврати спора, който неизбежно щеше да последва. Трябва да отида сама. Уверена, че го е убедила, тя се извърна към вратата, но забрави за превръзката върху рамото си. Обърка се и се опита да достигне дръжката на вратата с лявата си ръка. Бравата беше заключена. Протегна се, за да я отключи, но без да иска, докосна китката си и изтена от острата болка прехапа устни и притисна ранената ръка до гърдите си. Защо трябва винаги да се опитваш да бъдеш толкова независима по дяволите? Гласът му прозвуча остро. Линк протегна ръка, за да отключи вратата. После обви менете й. Дланите му нежно я докоснаха и Ейли почувства, че я облива топлина, която я накара да забрави болките в ръката си. Извърна глава. Лицето му беше съвсем близо до нейното и дъхът му галеше кожата й. Линк спря поглед върху устните й и очите му потъмняха. Доближи глава, но за нейно разочарование, само леко докосна слепоочието й, преди отново да се отдръпне. Сигурна ли си, че не искаш аз да занеса рецептата, а ти да си починеш? Ели премигна и опита да се отърси от унеса. Накрая поклати глава. Сама ще отида. Добре, поне ми позволи да ти помогна да слезеш от колата. Линко отвори страничната врата. Ели не можеше да се отърси от притеснението, че той ще настоява да я придружи до аптеката. Линки помогна да слезе от колата и в движенията му беше вложено цялото внимание на човек, който държи фин порцелан. Като че ли се опасяваше, че в момента в който стъпи върху асфалта, тя може да се разстроиш. Все пак, за нейно голямо облегчение, той остави до входа на аптеката и предложи да я почака в кафенето. Не останаха дълго в кафенето. Ели не искаше да признае, но няколкото минути, прекарани в аптеката, изчерпаха и малкото останали сили. И когато тръгна към кафенето, където Линки я чакаше, тя наистина имаше усещането, че е направена от тънък порцелан. Горещото кафе възвърна силите и до някъде. Но когато Линк предложи да тръгват за вкъщи, думите му не и донесоха ни най-малко облегчение. Качиха се в колата и Ели впери поглед през прозореца. Нямаше настроение. В кафенето не говориха много с Линк, той не каза нищо и докато вървяха към колата. Тогава бързаше, но едва ли заради нейната умора. Навярно беше отекчен от цялата сутрин, прекарана с нея. Беше събота, наистина, но това не значеше, че няма ангажименти. Не правеше впечатление, че е от онзи тип мъже, които приключват с работата си в петък вечер, за да се заемат с нея отново едва в понеделник сутринта дори да нямаше служебни ангажименти, навярно би предпочел да прекара сутринта с сина си. Чувстваше, че той е грижлив, любящ баща. А навярно рядко оставаше време за сина му и уикендите бяха ценни и за двамата. А сега тя щеше да се натрапи. Приближаваха за зад който беше разклона към вилата й. Ели нервно се извърна към Линк и го докосна по ръката, за да привлече вниманието му. Той е погледна, после отново отмести очи към пътя, и наближаващия завой. Защо не ме оставиш при вилата? Наистина няма нужда да идвам с теб. Все пак едната ми ръка е здрава и мога да се оправя. Видя, че Линк стисна усни и впери поглед в асфалта пред себе си. Не отговори, но когато минаха покрай разклона, леко натисна педала. Ели се извърна. Впери поглед в пътеката, преди отново да се обърне към него. Помолих те да спреш. В гласа и прозвуча раздразнение. Пренебрежението му е оскърби, и тя не успя да прикрие студенината в думите си. «Задължена съм ти, че ме взе от болницата, но сега бих предпочела да се прибера в къщи». Линк намали скоростта, но само за да свие фалеята към дума си. Мълчеше и когато бавно продължи към къщата. После удари спирачки. Изключи мотора и едва тогава се извърна към нея. «Мислех, че се разбрахме вчера след обед». «Ти се съгласи да останеш тук?» «Да, но после промених решението си». Ами промени го отново тогава. Рязко отсече той. Задържа погледа си върху нея за момент, после пое дълбоко дъх. Знаеш, че докато си с тази превръзка, няма да можеш да използваш дясната си ръка. Няма да се справиш сама. Ели рязко се извърна и сведе поглед към превързаната си ръка. Имаше право. Наистина тази сутрин успя да се облече сама. Но сестрата трябваше да й помогне да затвори ципа на роклята и да намести превръзката помогна и също да измие и разреше косата си. А закуската се превърна в истинско предизвикателство. Преди никога не се беше опитвала да намаже масло върху хляб с една ръка, но беше убедена, че може да се справи. Чувстваше погледа на Линк върху себе си и опорито продължаваше да се взира в превързаната си ръка. Просто си помислих, че за всички ще бъде по-добре, ако се прибера вкъщи. Гласът ти прозвуча тихо, но твърдо. Последва мълчание, изпълнено с напрежение. Накрая Линк избухна. Имам чувството, че съм в състояние да те одуша, ако сега ми кажеш, че не искаш да натрапваш присъствието си. Що се отнася до някакви други твои опасения, мисля, обещах, че ще бъдеш в безопасност тук. Какво повече мога да направя? Да си обръсна главата и да облека Расоли? Няколко пъти наистина те целунах. Това не означава, че си неотразима. Нямам намерение да те похищавам, ако прекараш някоя и друга вечер в къщата ми. Това изобщо не ме вълнува. Уверявам те, моминската ти чест ще остане непокътната. Аз, аз, когато думите му достигнаха до съзнанието й, Ели млъкна. Бързо наведе глава, за да прикрие сълзите, внезапно бликнали от очите й. Хвърли замъглен поглед към пакета, който взе от аптеката. Подяволите! Освояваше физика и програмиране с лекотата, с която другите запаметяваха телефонните си номера, но изглежда нищо не беше научила от връзката си с Кевин. Тогава целувките му я накараха да си въобрази, че между тях започва истински любовен роман, но тя беше негов шеф и той просто се съобразяваше с желанията й. Каквото и да е означавала целувката на Линк вчера или думите му, че е желае. Явно той нямаше намерение да спи с нея. Каза и го тогава, но тя явно беше прекалено глупава, щом го повярва. «Хайде да отидем в къщи, Ели!» Той говореше тихо и в гласа му вече не се долавеше гняв. «Днес не беше лек ден за теб и мисля, че си изморена. Можеш да подремнеш преди обяда». Когато госпожа Даркас отиде до вилата, за да ти вземе дрехи за днес сутринта, донесе и тук някои твои неща. Той слезе от колата и дойде до нея. Отвори вратата, но Ели не пое подадената й ръка. Слезе изправена, доколкото силите й стигаха и го последва в къщата. Отнасяше се с нея като към капризно дете. Докато се държеше по този начин, безсмислено беше да спори с него. Сигурно щеше да се опита да я спечели с бомбонче или пък, кой знае. Можеше и да й удари плесница, ако продължаваше да настоява. Ели вирна брадичка и мълчаливо тръгна към вратата. Да демонстрира малкото достоинство, което й беше останало, Навярно беше единственият изход в тази ситуация. Независимо дали беше капризно дете или не, но след няколко часа сън, Ели се почувства много по-добре. Явно и бе нужна почивка, защото не се събуди за обед, спа и през по-голямата част от следобеда, а сега вече можеше да погледне на нещата по-хладнокръвно. Линки беше добър приятел, а освен Клер, тук тя нямаше много познати. Не само и беше предложил да се възстанови в дума му. Но беше уредил Джейсън да прекара уикенда при баба си и дядо си, за да не би с шумния си характер да обезпокои почивката й. Ако погледнеше на ситуацията по този начин, наистина беше крайно нелепо от нейна страна да се сърди и недоволства, че той не изпитва към нея нещо повече от приятелство. След като скъса с Кевин, беше се примирила, че не е от типа жени, в които мъжете се влюбват. Навярно желанието й да изглежда по-неинтелигентна, отколкото в действителност беше, я подтикна да гледа на нещата различно, но вътре в себе си не се беше променила. Линк сигурно го е почувствал. И навярно това е била причината, за да й каже, че държи на нея и е загрижен за нея. Просто като приятел, подобни мисли не я ободриха но когато отметна завивките от себе си и спусна крака от леглото, вече знаеше, че трябва да се примири с ситуацията. И щеше да се отнася към Линк като към приятел. Все пак по-добре приятелството му, отколкото нищо. Обеща си да направи усилие още днес на вечеря. Вдигна халата си от леглото, наметна го над превръзката на дясната си ръка и леко завърза пояса. Банята беше до стаята й и тя искаше да вземе душ преди вечеря. За късмет, Една от дрехите, които госпожа Даркас беше донесла тук, беше току-що взета от химическо чистене и все още стоеше в нейлоновия плик. Сега щеше да го използва, за да предпази ръката си от водата. Справи се с душа без особени проблеми. Непрекъснато си повтаряше да не прави нищо с дясната ръка. Почувства се добре от топлата вода и реши да измие и косата си. Несръчно натри шампуана с една ръка, после се опита да отмие пяната. Сапунът потече надолу по лицето и очите й и ели изтена от болка. Заслепена, протегна ръка през завесата на душа и се опита да достигне до хавлиената кърпа. Тогава забрави, че дясната й ръка е наранена Изкрещя, когато остра болка прониза цялото й тяло. Дръпна ръката си и я притисна до гърдите. Тогава някой дръпна завесата на душа и спря водата. От затворените й очи се стичаха сълзи. До ушите й достигна разтревоженият глас на Линк. Добре ли си? Чух, че изкръщя. В очите ми попадна шампуан. Обясни Ели и се опита да ги изтрие с дланта на лявата си ръка. Линк леко отдръпна ръката й и се зае да подсуши лицето й с хавлияната кърпа. После й помогна да излезе от банята. Когато почувстваме котата на килима под краката си, Ели предпазливо отвори очи и с облегчение установи, че светлината вече не й причинява болка. Освободи дясната си ръка от нейлоновия плик и се обърна към Линк, за да се извини за безпокойството, но не пророни нито дума. Той все още държеше кърпата и унесено гледаше Ели. Дълго не откъсна очи от пълните й гърди, после спусна поглед към талията й и още по-надолу. Ели почувства, че я заливат горещи вълни и потръпна, когато срещна погледа му. В очите му гореше неприкрито желание. Ели смотено впери поглед в него и притай дъх. Страстният огън, който гореше в тъмните му зеници, запали искра в дълбоките й очи. Всички решения за приятелските взаимоотношения, които трябваше да изгради с него, излетяха от главата й. Той никога не би могъл да бъде неим приятел, когато всяка фибра на тялото й копнееше за него. Всичко останало беше без значение. Дишаше трескаво и задъхано, гърдите й възбудено се повдигаха. Линк сведе поглед. Изпусна кърпата, унесено протегна ръка и положи длан върху меката извивка на бюста й. Почувства лудите удари на сърцето й, когато Ели се притисна към него. Ели! Дрезгаво прошепна той и потърси погледа й. Толкова си красива. Нежно погали копринената й кожа. Пръстите му потърсиха твърдите й зърна, дланите му обхванаха гърдите й. Докосването му я накара да потръпне и от устните й се откъсна стон, изпълнен с неизказан възторг. Гласът ти изтръгна линкото не само. Мъжът застина и отпусна длани. Обещах ти, ели, припомни и той. В гласа му се долавеше остра болка. Трябва да ми кажеш да си тръгна. Не бяхме предвидели това да се случи. Измина дълга, изпълнена с напрежение минута, през която тя не откъсваше поглед от него, разкъсвана от страх и копнеш. Той даваше възможност за избор. Не искаше да я преластява. Привличането трябваше да бъде взаимно. Тя явно се колебаеше. Линк рязко се отдръпна. Това разсея всичките й съмнения и потвърди решението й. Бързо хвана дланта му с лявата си ръка и я положи отново върху гърдите си. Не искам да си тръгнеш, задъхано прошепна Ели и застина, ужасена да не би сега той да я отблъсне. Знаеш какво ще се случи, ако не си тръгна веднага, нали? Тя кимна. Ръката му я е обгърна, дланта му се плъзна по гърба й и спря върху заоблените й бедра. Нежно, за да не нарани ръката й, Линк я притисна до себе си. Не е късно. И сега да ми кажеш да си тръгна. Ако остана, ще те направя моя. Напрежението, което я сковаваше до този момент, изведнъж я напусна. Заляя е неочаквано усещане за лекота и тя се притисна към мъжа. Негова беше. Той владееше сърцето й, душата й. Твоя съм. Прошепна тя и вдигна лице към него. Устните й леко се разтвориха в очакване на докосването му. Той не я отблъсна. Устните му бяха топли, настоятелни и жадни. Нежно докосваше бледата й кожа, вдишваше уханието й, опиваше се от вкуса й. Върхът на езика му проследи извивката на ухото й. Да отидем в спалнята ти. И без да дочака отговора й, той я е вдигна и я занесе в съседната стая. Допирът на хладния сатен до горещата й кожа, когато я положи върху леглото и достави неизказано удоволствие. За момент Линк остана загледан в нея. Жадно пиеше с очи красотата на съвършените й форми. Когато погледът му спря върху превързаната й ръка, мъжът леко се намръщи. А може би идеята не е добра. Не искам да ти причиня болка. Ели не отговори. Повдигна се и започна да разкопчава ризата му със здравата си ръка. Няма да ми причиниш болка, освен ако сега ме изоставиш. Длънта му притисна ръката и към гърдите, където сърцето му лудо биеше. Това би наранило повече мен. Ели отпусна ръка. Мълчаливо го наблюдаваше, докато той свали дрехите си. Изпълнен с нежност, Линк легна до нея. Прокара ръка по кадифената и кожа, пръстите му докосваха най-интимните кътчета на тялото й. Ели плъзна длан по раменете му. Ласките им ставаха все по-неодържими и страстното желание, което и двамата изпитваха, се превърна в остра, болезнена жажда. Линк бавно проникна в тялото й. Заредиха се мигове, които ги оставиха без дъх. Навярно Ели си внушаваше, или това беше отглас на собствените й мисли и усещания, но и се струваше, че от устните му се отронват нежни, много нежни думи. Звезда, звезда, звезда. Недоволна от онова, което виждаше, Ели критично се вгледа в отражението си в огледалото, но вече беше прекалено късно, за да промени каквото идея що ме трябвало да се наранява, защо това не се беше случило с лявата и ръка вместо с дясната. Няколко пъти вече правеше безуспешни опити да нанесе малко грим върху лицето си. А за усилията, които положи, за да навлече лятната рокля върху себе си, сега не се искаше да мисли. Отново хвърли критичен поглед към огледалото, но този път откри, че не изглежда чак толкова зле. Следобедният сън беше изтрил сенките под очите й, така че сега наистина нямаше нужда от грим, а с червилото можеше да се справи. Роклята й беше елегантна. Наистина би предпочела ефектът да не беше развален от грозната превръзка. Намръщи се и сведе поглед, изкушена да се раздели с нея, поне по време на вечеря. Но леката болка и напомни, че ако сега се опита да я махне, ненужно ще предизвика съдбата. От следобеда, който прекара Слинг, раната по-често и напомняше за себе си. Върху устните й заигра загадъчна усмивка. Дори ако състоянието на ръката й се влушеше, нямаше да съжалява за минутите на интимност, споделени с Линк. Не го видява всеки дневната. Когато излезе от спалнята, чу телефона да звъни и реши, че навярно е в кабинета си. Известно време остана в стаята, отиде до прозорците, разгледа библиотеката. Безпокойството й нарастваше, дали той споделяше чувствата й. Почти не говориха след това съвсем изтощени, останаха да лежат прегърнати и унесени. Накрая Линки остави да се облече за вечеря. Дали и той като нея гледаше на случилото се като на обвързващо начало? Или за него това е било просто момент на страст, и изблик, който никога вече няма да се повтори? Как ли ще я поздрави, когато отново се присъедини към нея? Обхваната от внезапен изблик на неувереност, Ели избра възможно най-глупавия начин да отложи срещата им излезе от всекидневната и отиде до кухнята. В крайна сметка, тя наистина дължеше извинение на госпожа Дарка за пропуснатия обяд. Кухнята се оказа истинско олицетворение на домашен уют и рай от владяващи аромати. Къщата беше нова и Ели очакваше да види съвременно, стерилно помещение за приготвяне на храна, но в огромната стая, въпреки всичките модерни електроуреди, витаеше духът на отминали времена. На тавана имаше огромни гради, по които бяха накачени медни тигани и старинни порцеланови съдове. Така ни черги покриваха пода от матовите ракотни плочи, на прозорците висяха ленени завеси. А в средата на стаята имаше огромна маса, покрита с мушама. Икономката стоеше до модерна печка, вадеше порции панирано пиле от тигана и ги слагаше в блюдо, поставено върху шкаф с мраморен плод. Чу стъпките на Ели и се извърна върху лицето и беше изписан ням въпрос. Просто исках да се извиня и се надявам, че моето отсъствие на обед не ви е притеснило. Ели долови недоволство в поведението на по жена и почувства, че се изчервява. Дали госпожа Дарка се досещаше за случилото се между Ели и Линк този следобед и това беше начин да изрази неодобрението си. От друга страна и при предишните им срещи госпожа Даркъс не преливаше от излишна любезност и може би просто характерът и беше такъв. Нямаше никакви проблеми. Помислих си, че навярно се нуждаете от почивка. Отвърна госпожа Даркъс и отново се обърна към тигана. Вечерята ще бъде готова скоро. Тонът, с който беше произнесено последното изречение, недвусмислено показваше, че економката не държи на присъствието и тук. Ели знаеше, че трябва да си тръгне но беше и любопитна да остане и да погледа. Забавно беше. Единствените панирани пилета, които бе опитвала, се продаваха в картонени котии в магазините за полуфабрикати и върху капака им винаги имаше етикет с рисунка на възрастен джентълмен от юга. Удивително беше наистина, ако човек се замислеше, че госпожа Даркас беше взела едно от уния оскубани същества от магазина и сега ги превръщаше в вкусни хапки, при вида на които устата се пълнеше с слюнка. Когато извади пилето, икономката прибави брашно към маста в тигана и започна да разбърква. В тигана зацвърчаха вкусно миришещи мехурчета и тя прибави към запръшката вода от тенджерата, в която вряха картофи. Продължи да разбърква с места и когато случайно вдигна очи, видя, че Ели все още стои до масата. Погледът и не беше ни най-малко предразполагащ и младата жена пламна. Извинявайте, не исках да ви притесня. Просто ми е интересно да наблюдавам как приготвяте соса. Не умея да приготвям специални сосове аз съм самоука готвачка. Отвърна тя предизвикателно, явно изтълкувала отговора на ели като опит за критика, но готвите чудесно. В думите й прозвуча неподправена искреност. Пилето на фурна, което сервирахте преди няколко дни, беше много вкусно. Комплиментът и изглежда ни най-малко неумилостиви по-възрастната жена и Ели се почувства съвсем безпомощна и отчаяна. Изглежда по някакъв начин беше огорчила економката на Линк, а то едва ли щеше да е очарован от това. Вероятно не му е било лесно да намери жена, която да се грижи за къщата и Джейсън вместо него. Но пък и не мислеше, че лошото настроение на госпожа Даркас е предизвикано от случилото се между нея и Линк днес след обед. Но понеже икономката отново и беше обърнала гръб, Ели реши, че единственото нещо, което може да направи, е да се оттегли във всеки дневната. Извинявайте, не знаех, че не обичате да ви гледат, докато готвите. Аз самата не умея да готвя и просто исках да видя как се прави сос. Никога не съм опитвала. Преди Ели да успее да излезе, госпожа Дарка се извърна към нея. Не можеш да приготвяш сос, изглеждаше ужасена. Ами и какво правиш? Понякога купувам консерви, призна. Ели, най-често приготвям си сандвичи. По-възрастната жена и е сумтя. Едва ли щеше да изглежда по-ужасена, ако Ели и беше казала, че вечеря с консерви за кучета. Не можеш ли да готвиш? Ели поклати глава с огорчение. Никога не беше имала възможност да се научи. Детството й премина в специализирани училища, пансиони и колежи. Персоналът в кухните на тези колежи не би погледнал с добро око дете, което се навърта наоколо, за да се научи да готви. С тази ръка не можеш да направиш кой знае какво, но ако искаш, можеш да погледаш. Ела по-близо. Грубичко нареди госпожа Даркас. Думите й не прозвучаха особено любезно, но в тях се чувстваше топлина, от която по-рано нямаше и следа. Видя, че слагам брашно, каза тя, когато Ели приближи до печката. Вземаш достатъчно мазнина. После оставяш да заври, разбъркваш, за да изчезнат гранулите, после прибавяш Осма глава, Ели наистина се наслаждаваше на посвещението си в готварското изкуство. Оказа се, че госпожа Даркас е чудесен учител с неизчерпаемо търпение и подробно отговаряше на въпросите й. Като повечето интелигентни хора, Ели не се задоволяваше с прости обяснения. В готварските книги подробно се обясняваше как да се забъркате стото за бисквитите, но тя винаги искаше да разбере защо. И как може човек да бъде сигурен, че тестото е добре замесено? За щастие, изглежда икономката на линк знаеше отговорите на всички тези и още милион други въпроси, с които Ели и обсипваше и което беше по-важно нямаше нищо против да бъде разпитвана. Когато близо половин час по-късно Линк ги откри, двете задълбочено обсъждаха качествата на битата сметана и начините, по които може да бъде използвана за приготвяне на масло. Няколко минути той остана загледан в тях, докато накрая госпожа Даркас вдигна очи и го видя да стои до вратата. Хвърли поглед към часовника и побърза да се отдалечи от масата, където двете разговаряха до този момент. Избърса ръцете си в престилката и каза: По-добре да сложа зеленчуците. Сигурно ще поискате да вечеряте рано. Не бързам. Търсех Ели, за да й предложа да пинем нещо преди вечеря. Млъкна и любопитно изгледа двете жени. Върху устните му заигра усмивка. Какво правите? Ели стана и тръгна към него. Франсистък му ми обясняваше някои готварски тънкости. Линк вдигна вежди, когато чу, че Ели се обръща към икономката с малкото име. По-възрастната жена беше вече няколко години при него, но никога до сега не му беше предлагала да изоставят формалното госпожа Даркас. Ели го погледна неуверено. Тя не беше домакинята на този дом и се надяваше той да не си помисли, че сега се опитва да си присвои тази роля само заради случилото се по-рано между тях. Надявам се, не ти е неприятно, додаде тя плахо. Не, разбира се, че не, уверя той. Като че ли сега усмивката му беше леко подигравателна. Тя е смела жена. Навярно трябва да й предложа заплащане при изключително опасни условия на труд. В първия момент Ели не разбра какво точно има предвид. После си спомни инцидента с соса за салата в кухнята на Клер. Погледна го внимателно и видя, че очите му деволито проблясват. Пъгълчетата на устните й леко потръпнаха и върху лицето й се появи усмивка. С изненада установи, че той притежава чувство за хумор. А гледката, която Линк представляваше тогава, гарниран с соса, наистина будеше смях. Когато той високо се разсмя, тя се изненада установи, че също не може да спре смеха, който напираше върху устните й. Той обви раменете й с ръка и нежно я притисна до себе си. Какво ще кажеш да отидем да пинем? Мой ред е да ми правиш компания. Стана и приятно от начина, по който изрази желанието си да бъде с нея. Линк не сне ръката си, докато вървяха към всекидневната. Когато я остави, за да приготви чашите, Ели го проследи с любов и обожание. Струваше и се, че сънува. Линко творяваше всичко, което една жена, което тя би искала да види в един мъж. Силен и сексапилен, интелигентен, остроумен, нежен и тя го обичаше, а чувстваше, че и той не е безразличен към случилото се между тях. Линк отново дойде при нея и предложи чашата с портокалов сок, който тя поиска. Доста се изненадах, като те открих в кухнята при госпожа Даркас. Когато някой доближи царството й, тя се превръща в истинска тигрица. Да, когато отначало отидох при нея, не изглеждаше особено доволна, призна Ели. Но само след няколко минути започна да се държи наистина много мило с мен. Радвам се, че се разбирате така добре. Все пак ще останеш тук известно време. Двете си Лейн не се погаждат. Когато е тук и Лейн не смее да стъпи в кухнята. Госпожа Дарка се сряза на няколко пъти. Ели не откъсваше поглед от чашата си. Би предпочела сега да не споменават и Не искаше дори да мисли за другата жена в живота му. Разбира се, не беше сигурна, че Елейн е от такова значение за Линк. Би било много добре, наистина, ако тя беше просто негова добра позната. А клюките, които бяха достигнали до нея, си останаха наистина само клюки. Линк беше мъж с характер, и за него не би било привично да започва нова връзка, ако е дълбоко обвързан с една жена. Ели отпи от сока и го погледна през миглите си. Не, той наистина не би направил такова нещо. Добре изразените черти на решителното му лице и откровеният поглед на тъмните му сини очи говореха за човек с твърд характер, който не бяга от отговорност. Не, Линк не би могъл да бъде ефтин развратник. Ели се почувства по-самоуверена и върху устните и заигра лека усмивка. Дори Елейн, да не беше нейна съперница, все пак мисълта, че тя не се разбира много добре с економката на къщата и носеше известно спокойствие. Сега, когато отново премисляше първите няколко минути, прекарани в компанията на Франсис... Ели не се нуждаеше от университетските си степени, за да проумее защо економката не понася Елейн. Тя й беше казала, че е самоука готвачка, която не умее да приготвя специални сосове. И не беше трудно да се предвидят последствията от амбициите на Елейн да завладее кухнята с някой от своите кулинарни шедьоври. Ели не винеше Франсис, че е прогонила Елейн от кухнята. Кой понася хората, които те карат да се чувстваш не на място или създават комплекс за малоценност от теб. А госпожа Даркъс нямаше основание да храни подобни притеснения относно качествата си на добра домакиня. Когато малко по-късно седнаха на вечеря, Ели реши, че масата е чудесно сервирана. Не беше обядвала и сега гореше от нетърпение да опита пилето, което изглеждаше все така вкусно, както и се беше сторило в първия момент. В кухнята или салатата от картофи, пресен грах и моркови, която Франсис беше приготвила. После щеше да опита и ягодовите кексчета. Ели взе от зеленчуците от препълнената чиния пред себе си, после хвърли поглед към Линк. Той режеше сочно парче от пилешките гърди. Младата жена сведе очи към собствената си чиния и пилешкото будче, положено в нея. С тази превръзка просто нямаше как да среже месото, дори и животът ти да зависеше от това. Кранеше надежда, че биха могли да ядат пилето с пръсти, но сега, докато оглеждаше прекрасния порцелан и изящната ленена покривка върху масата, подобна мисъл и се стори наистина нелепа. Нещо не е наред ли? Изведнъж попита Линк, явно забелязал притеснението й. Ръката ти, днес след обед. Конците не са се скъсали, нали? Не, не, съвсем добре съм сведе глава, за да скрие смущението, предизвикано от намека за споделената им страст и бързо додаде. Всичко изглежда наистина толкова вкусно. Загреба пълна вилица от салатата и я поднесе към устата си. Мислеше как да го помоли да нареже месото в чинията й. Чувстваше се объркана и много притеснена. Искаше в неговите очи да изглежда много женствена, а се държеше като дете. Той замълча за миг, после остави ножа и вилицата на страна. Знаеш ли, пържените пилета на госпожа Даркас са наистина любимата ми храна. Вдигна пилешките гърди от чинията си с ръка и отхапа голямо парче. Преглътна и отново остави пилето в чинията си. С явна наслада облиза мазните си пръсти и продължи. Наистина винаги ми е по-вкусно, когато го ям с пръсти. За момент Ели впери недоверчив поглед в него. После видя, че весело и намигна. Тя му се усмихна в отговор, после взе своето бутче с лявата си ръка и отхапа голяма хапка. Имаше божествен вкус. По време на вечерята между тях се създаде атмосфера на доверие и усещане за близост. Непринуденият разговор, който водеха и подейства толкова успокояващо, че когато излязоха на верандата за да изпият кафето, Ели едва не прехвърли границата, отвъд която, както мислеше тя, връзката им би била невъзможна. До този момент, не беше необходимо да полага някакви особени усилия, за да прикрие интелекта си от Линк. Съдбата в това отношение се оказа повече от щедра. Линк винаги я е откриваше заплетена в невероятно идиотски ситуации, и тя беше убедена, че я намира, меко казано, за не особено умна. И за това не очакваше той да заговори за работата си в нейно присъствие. Може би само някоя и друга незначителна реплика. Повърхностният разговор течеше леко, но изведнъж. Ели беше обзета от усещането за приближаваща опасност. Една само грешка можеше да разруши крехкото доверие, създало се току-що между тях. Всичко започна от момента, в който той заговори за всекидневието си. Предполагам, когато изляза сутринта, ти все още ще спиш. Мисля утре да отида по-рано до офиса, за да не се забавя прекалено много следобеда. Джейсън се връща от училище около 3 часа, така че ще се опитам и аз да се прибера по това време. Знам, че винаги излизаш рано. Чувах самолетът ти. Събуждаш ли те? Съжалявам. И аз се събуждам рано. Поклати глава, Ели. Линк нежно погали Длантай и настоятелно се взря в очите й. Тогава между нас има нещо общо. Каза той тихо. От нежното му докосване по тялото й се разля топлина, която разбуди за спалите й желания. Мълчаливо отвърна на погледа му. Дълбоките му сини очи грееха от любов и купнеш. След миг той пусна ръката й, облегна се назад и отпи от кафето си. Лошото е, че напоследък наистина нямах възможност да се прибирам по-рано вкъщи. Бях много заед. Работата ти е свързана с компютри, нали? Попита Ели, въпреки че отговорът ти беше много добре известен. Да, разработваме шаблонни софтуерни продукти по конкретни поръчки, но напоследък все по-често работим по наши проблеми. Ели кимна, Явно заинтригувана. Трябва да е много интересно. Сведе поглед към ръката си, за да не му позволи да види, че наистина е много впечатлена. Знаеше колко интересно може да бъде създаването на компютърна програма. Та тя самата се занимаваше със същото и намираше, че работата й е фантастична. А и напоследък не се занимавам толкова с програмиране. Доста време губя за разрешаване на административни въпроси. Но си имам и аз една малка програма, която пазя единствено за себе си. Той се наклони към нея и опря лакът на масата. Погледът му гореше от възторг. Преди няколко месеца пристигнаха клиенти. Пропаднали и маняри. Та те, те направили нов тип ехолот за картиране на океанското дъно и искат моята компания да разработи програма, която да разчита данните, регистрирани от датчика. С новото оборудване се надяват да получат поточна представа за релефа под водата. Ели не успя да овладее вълнението си и вдигна поглед. Хиляди въпроси бяха на върха на езика й, връзката с собствената й разработка беше очевидна. Дали не беше възможно да се използва подход, аналогичен с преброяването на рибите, тогава отчитането на данните би било много по-прецизно. Ако разполагаше с повече информация, дали не би могла да, застави се да не мисли повече за това, макар че думите напираха върху устните й. Линк беше вперил в нея изпълнен с любопитство поглед. Знаеше естествено, че коментарите и не биха могли да бъдат от голямо значение за него, но почувства, че той ги очаква с особено нетърпение. И тя почти беше готова да изостави играта. По-рано тази вечер си даде сметка, как и Лейн си беше навлякла ненависта на Франсис с ролята на всезнаеща. И ето сега щеше да допусне същата грешка. Мъжете не харесват интелигентни жени и особено когато те се изявяват в същото поле като самите тях. Тя леко свираме не и отправи към него, както на нея и се стори, извинителна и очарователна усмивка. Боя се, че нищо не разбирам от това, като че ли ми говориш на непознат език. Погледът му помръкна и тя побърза да добави. Вечерята беше превъзходна. Може би трябва да разтребя масата вместо Франсис. Предполагам, че тя предпочита да почисти кухнята, преди да приключи за днес. Бързо смачка салфетката, остави я до чинията си и се изправи. Не е нужно да се притесняваш за това. Ти си гостенка тук, каза Линк и гласът му прозвуча напрегнато. Но Ели беше доста развълнувана от опасността, която току-що беше избегнала и не обърна особено внимание на думите му. О, ще ми е приятно да помогна! Увери го тя и започна да събира чиниите. Удоволствието от прекараната вечер сякаш беше изчезнало и сега тя се нуждаеше от няколко минути, за да възвърне самообладанието си. Ели остана в кухнята по-дълго. Помогна на Франсис да зареди машината за миене на съдове и да прибере останалата след вечерята храна. Когато най-после се върна във всекидневната, намери Линк застанал до прозореца и вперил поглед в океана, който се растилаше пред него. Обърна се, когато чу стъпките й, и въпреки, че й се усмихна, тя долови резервираност в погледа му. Сякаш се беше затворил в себе си. Подяволите, защо допусна това? беше и казал, че е гостенка тук, но тя не обърна внимание на думите му. И сега той вероятно беше притеснен от намерението и да се намесва в домакинството на економката му. Надявам се, че не си се отекчил, докато ме чакаше. Започна тя предпазливо. Аз, Франсис, имаше много работа и аз си помогнах. Нямаш нищо против, нали? Не, разбира се. Линк изглеждаше изненадан. Не е необходимо да се извиняваш. Много мило от твоя страна. Госпожа Даркас винаги е претоварена с работа и за нея подобна помощ е добре дошла. Гласът му звучеше искрено, но въпреки това Ели отново почувства известна резервираност в тона му. Макар да не мислеше, че проблемът е точно в това, Ели си обеща да отклони предложението на госпожа Даркас за няколко урока по готварство и за в бъдеще да стои вън от кухнята. Наистина не биваше да забравя, че е гостенка тук и не трябва да се намесва в домакинството на Линк. Няколко минути по-късно Ели забеляза, че атмосферата на близост между тях е изчезнала. Беше отклонила предложението му да изпият по чаша след вечерята и сега седеше пред камината. Линк си наля бренди и приближи до нея. Но разговорът течеше вяло и често беше прекъсван от дълги паузи. Ели прокара пръст по квадратите на шахматната дъска, сложена върху масата до нея. Искаше и се да върне стрелката на часовника назад и отново да възстанови близостта помежду им. Но не знаеше какво да каже или направи, нито откъде да започне. Играеш ли шах? Неочакваният въпрос на Линк я изтръгна от тъжните мисли и съвсем импулсивно тя потвърди. Разбира се, трябваше да отрече. Осъзна го в момента, в който видя изненадата, изписана върху лицето му и любопитството, което проблесна в погледа му. Откакто приключиха вечерята, нещата между тях не вървяха и сега, Последното нещо, което можеше да си пожелае, беше Линк да разбере, че го е мамила за себе си. Ами да изиграем една партия, тогава предложи той и остави чашата си. Преди да се умее да го спре, той издърпа малката масичка с дъската за игра пред Ели. После донесе стол за себе си. Ели впери объркан поглед в дъската. Защо призна, че играе шах? Потвърждението неволно се изплъзна от устата й. Когато казах, че мога да играя, Всъщност нямах точно това предвид. Но като видя бръчката, появила се върху челото му, продължи. Исках да кажа, че съм играла само няколко пъти. Доста отдавна. Едва разпознавам фигурите. За момент той не каза нищо, после стисна челюсти. Да опитаме, рече примирено. Аз ще ти обясня и ще ти помагам да играеш. Можеш да започнеш. Помниш ли, кои са пешките и как се движат? Ели кимна неохотно, взе най-близката пешка. И я премести една позиция напред. Всичко това започваше да й досажда. Характерът й беше такъв, че трудно понасяше компромиси, а и беше много темпераментен, много добър състезател. И сега да се преструва на начинаеща, така че Линк да не се досети колко е добра всъщност, щеше да бъде една от най-неприятните игри на криеница. Откакто прие да бъде глупава блондинка. Можеше да преместиш пешката две квадратчета напред, защото това е първият ти ход. Забравих. Излъга Ели и плъзна пешката по дъската. Линк кимна, после премести една от собствените си пешки. Играта продължи около 45 минути. Линк наистина беше много търпелив и мил, но Ели беше почти на ръба на истерична криза от отвращение и раздразнение. Когато Франси си показваше как готви, беше различно. Ели просто не знаеше да готви, но умееше да играе шах и едва се сдържаше да не изкаже несъгласие с съветите му или да аплодира всеки негов по-уместен ход. Винаги, когато той показваше грешка върху нейната страна от дъската, тя трябваше да стисне зъби, за да не изкрещи, че знае какво е направила. Оправданата му критика я е владяваше. Наистина не беше почтено спрямо него, все пак Линк беше много добър играч и тя ужасно искаше да направят една истинска партия шах. Предполагаше, че би трябвало да се извини и да се прибере, преди да е казала някаква глупост или направила грешка, която да я издаде. За съжаление, в този момент се поддаде на изкушението. Нейните фигури в бледозелено явно намаляваха и губеха позиции срещу тъмно-зелените фигури върху дъската. Но знаеше, че ако пожертва единственият и останал топ, би могла с шест хода да матира тъмните фигури съвсем неблагоразумно, тя премести топа си четири квадратчета напред и взе една пешка. Несъзнателно върху устните й изплува лека усмивка и тя самодоволно кимна. Линк охлади ентусиазма и сгневен поглед. Ели, нищо ли не запомни от онова, което ти обяснявах досега? Явно вече губеше търпение. В тази игра човек предварително обмисля всеки ход и не изпуска от поглед противниковите фигури. Ще изгубиш топа си а срещу това си взела само една нищо и никаква пешка. Виж заплахата от коня ми. Знам, рече остро, наранена от грубия му тон и вече изчерпала търпението си. Ако той беше отекчен от явната и глупост добре до тук, и на нея вече и умръзнаха честите съвети. Но това е ходът, който искам да направя. Той изръмжа и хвърли изпълнен с отвращение поглед към дъската. Явно това не беше добра идея. Взе една от фигурите, които беше пленил малко по-рано и протегна ръка към дъската. «Какво правиш?» Попита тя и му попречи да постави фигурата на мястото й. «Няма ли да довършим играта? Аз свърших!» Каза той и решително постави коня на мястото му. Раздразнена, Ели дори не се замисли, когато каза. «Искаш да спрем до тук, само защото аз щях да спечеля!» Линки хвърли унищожителен поглед и вдигна вежди. «Не се заблуждава и миличка!» Аз наистина не знам дали просто не искаш да се научиш, или действително не можеш. Както и да е, нямаш никакви шансове да ме победиш, така че хайде да сложим край на този нелеп спор. Ели понечи да му отвърне, но се овладя. Сама не знаеше какво иска по-силно да ругае или да плаче. Естествено, беше Линк да мисли, че не може да бъде победен от нея. До този последен ход тя или местеше фигурите, без да се замисля, или преднамерено грешеше. Нямаше как той да се досети, че жертването на топа беше начало на комбинация, която щеше да се превърне в капан за царя му само след няколко хода. Както и да е, прекратяването на играта беше щастливо избавление за нея. Ако беше продължила, неминуемо щеше да го матира. И как тогава щеше да обясни станалото? Не искаше той да се досети за нейните умения, да разбере, че е много по-интелигентна, отколкото го беше накарала да повярва. Сега можеше леко да се измъкне и би трябвало да бъде доволна, но защо не чувстваше облегчение? Линк мрачно мълчеше, докато върна стола си на мястото му и постави дъската на масата до Ели. После отиде до камината и преднамерено, демонстративно погледна часовника си. Часът е почти 10. Това трудно можеше да се нарече намек и Ели нямаше намерение да се прави, че не го е разбрала. Явно не прекарваха добре заедно и това можеше да бъде повод за нея да се прибере в стаята си. Стана и отправи ледена усмивка към Линк. Наистина е станало късно. Мисля, че е най-добре да си легна. Лека нощ. Лека нощ. Отвърна той лаконично. Чувстваше погледа му върху себе си, докато прекосяваше стаята. По-рано тази вечер не вярваше, че ще си легне сама. Вървеше по коридора и си представяше, че Линк е до нея и ръката му е около кръста й но Линк не направи опит да я придружи. Ели си каза, че това само я радва. Нямаше настроение за секс. Не искаше да потъне в прегръдките му, не желаеше ласките му. Не искаше той да тръгва след нея. Наистина ли не го искаше? Девета глава. Ели прекара по-голямата част от следващия ден в разглеждане на модно списание, излегната на верандата. Опитваше да се развълнува при вида на демонстрираните туалети, но не и се отдаде. Повечето жени полудяваха при мисълта за кожени пълта и копринени дрехи, но Ели не беше съвсем сигурна, че харесва идеята да носи кожите на мъртви животни или секрецията на някакви червеи върху себе си. Би предпочела Линк да не беше се затварял в своя кабинет. Можеха да обсъдят нещата. Когато се срещнаха на закуска, между тях се установиха ледени отношения. Наистина тя се опита открито да говори за недоразумението, възникнало вчера. Съзнаваше, че когато Линк прекъсна играта с нощи, гневът и беше неоснователен. В отговор на извинението й, той също поднесе своето. Извиняваше се, че е изгубил контрол над нервите си, но взаимно изразеното съжаление, като че ли не промени нещата между тях, все още се чувстваха неудобно. И това наистина беше странно. Ели усещаше, че Линк искрено желая да оправят взаимоотношенията си, че ненавижда напрежението между тях точно толкова, колкото и тя. Но като че ли нещо го задържаше, и той съзнателно издигаше бариери. Ели притежаваше блестящ талант да разрешава проблемите си. Работата й не се състоеше само в седене пред компютъра и задаване на шаблонни команди. Тя анализираше, експериментираше, понякога се притесняваше заради неочакваните пречки, които възникваха. Веднъж открила първопричината за даден проблем, с много въображение можеше да достигне до решението. Но взаимоотношенията и с Линк не бяха математически алгоритъм, нито пък компютърна програма. Не можеше да прозре къде грешат. Дори не можеше да формулира какво не беше наред. Или може би знаеше кое не е наред, но не искаше да го признае. Отхвърли Лен като евентуална съперница но дали все пак беше невъзможно мисълта за другата жена да бъде причина Линк да се отдръпне от нея. Ако беше привързан към Илейн, ако беше влюбен в нея, сега сигурно не можеше място да си намери заради огризенията на съвестта си. Дали заради мимолетно увлечение не беше предал жената, която всъщност дълбоко обичаше. Наистина той не беше развратник и навярно горчиво съжалява за случилото се между Ели и него. Шумът от двигател на кола, която спря пред къщата, Прекъсна тъжните мисли. Погледна часовника си, после остави списанието и се изправи в шезлонга. Навярно това бяха родителите на починалата съпруга на Линк, които водеха Джейсън. Помисли си, че може би след завръщането на Джейсън нещата между Линк и нея ще се оправят, но после отхвърли идеята. Безсмислено беше да подхранва празни иллюзии. Навярно много по-реалистично би било да прекрати престоя си тук под претекст, че присъствието на Джейсън би я притеснило. Когато Ели пристъпи в къщата, Линк вече беше излязал от кабинета си. Стоеше в коридора и разговаряше с повъзрастната двойка, а синът му разсеяно потриваше върха на обувката си в теракотния пот. Когато Ели се присъедини към тях, те прекъснаха разговора си и Линк я представи на възрастната двойка. Джейн и Алвин. Това е Ели Смит. Тя ще остане с нас няколко дни, докато се възстанови от инцидента. Ели, това са родителите на съпругата ми, Джейн и Алвин Дилейни. Ели се зачуди, как ли възрастната двойка гледа на факта, че Зет им е поканил млада жена на гости в къщата си, но скоро забеляза, че те почти не й обръщат внимание. Господин Дилейни само и кимна и отново се обърна към Линк, за да продължи прекъснатия разговор. Загорялото му лице беше доста червено, а бледите му очи блестяха студено. Какви са тези глупости, които Джейсън ми разказа? Вярно ли е, че ще го влачиш до Ванкувър при някакъв психиатър? Протегна ръка и докосна косата на детето. Джейсън е съвсем нормално малко момче. Може би е само малко по-жизнен. Защо обръщаш внимание на глупостите на учителите му? Ако можеха да си вършат работата както трябва, нямаше да има проблеми. А що се отнася до. Извини ме за момент, Алвин, прекъсна Голинг. Мисля, че синът ми вече се е наслушал на достатъчно спорове. Погледна към Ели... Имаш ли нещо против да заведеш Джейсън до спалнята и да останеш с него, докато разопакова куфара си? С удоволствие! Съгласи се Ели, усмихна се на малкото момче и му подаде ръка. Аби предпочела да остане. Нямаше представа, че Линк търси професионална помощ за сина си. Знаеше, че е трудно дете, но не мислеше, че проблемите му са до толкова сериозни. Единствената реакция на усмивката и от страна на Джейсън беше смръщения поглед, който той хвърли към нея. Но когато баща му повтори какво трябва да направи, Джейсън примирено повлече куфара по коридора към стаята си. «Искам да чуя какво ще си кажат», – промърмори той, когато Ели затвори вратата на спалнята му зад тях. «За мен говореха». «Да, добре», – съгласи се Ели, – «но сега трябва да разопаковаш багажа си». Вдигна куфара със здравата си ръка, сложи го върху леглото и отвори капака. Върху купчината с мачкани дрехи лежеше морска звезда с откъснато пипало. Явно беше мъртва отскоро, но миризмата на развалена риба е задуши. Джейсън, за какво ти е това? Ели се намръщи. Миризмата беше толкова силна, че и прилуша. Внимателно вдигнал съкатеното създание с два пръста и го отдалечи от себе си. Донеси ми коша за буклук. Не можеш да го изхвърлиш. Възрази Джейсън. Това е опитният ми екземпляр. Ще му порасне нов крак. Ели се взря в малкото момче, после отново извърна поглед към морската звезда. Не ми се вярва, ще видиш, че ще стане. По телевизията показаха една звезда, на която и поникна нов крак. Аз отрязах крака на тази, за да видя сам. Явно беше много горд от себе си. Мисля, че това може да се случи само с живите морски звезди. Тази е мъртва. Така ли? Джейсън се приближи и внимателно огледа морската звезда. Вчера, докато й режех крака, мърдаше. Но сега е мъртва, намръщи се Ели, бедната морска звезда. Видът и не подсказваше, че Джейсън е срязал пипалото и с хирургическа прецизност. Доста беше разкъсана. Били донесъл кощето за буклук, за да се отървем от нея. От миризмата й прилушаваше. Хвърли поглед към отворения куфар. Навярно щеше да се наложи госпожа Даркас да изхвърли дрехите. Не искам да изхвърляме. Хайде да направим ао. Ау... ал, ау... аутопсия, допълни Ели механично. Това е точната дума. Може ли? Ели сбърчи нос, после поклати глава. Прекалено лошо мирише. Джейсън също сбърчи носле. Вярно. Ами да я изхвърлим тогава. Този път Джейсън донесе ламариненото кошче за буклук. И позволи да хвърли морската звезда в него. След няколко минути трябва да изнесем кошчето, защото цялата къща ще замирише. Добре? Съгласи се той и попита. Мога ли да отида долу до плажа и да видя дали няма да намеря някоя друга морска звезда? Не. Ама тази умря. Нямам си опитен екземпляр. Джейсън, тя е умряла, защото си отрязал крака и. Обясни му Ели, макар че задушният въздух в куфара едва ли е удължил живота й. Не можеш да караш една бедна морска звезда да страда, само защото играеш някаква своя нелепа игра. Той хвърли яден поглед. Не е глупава игра. Аз бях учен. Учените правят опити. От онова, което дочу от разговора между Линк и тъста му, тя можеше да предположи, че Джейсън има проблеми с учителите. Не беше трудно да се досети. Може би не беше кой знае какъв учен – но безспорно умееше дяволски добре да спори. Трудно позволяваше да бъде убеден в каквото и да е. Имаше готов отговор за всичко. Приска и се да знае повече за децата, но само въздъхна и каза: Добре, може би трябва да започнеш експеримент, за който няма да е нужно да умъртвяваш повече морски звезди. Явно не подбра най-подходящите думи. Устните му започнаха нервно да потръпват, когато погледна към кощето за буклук. Не исках да я убивам. Прошепна Джейсън и наистина изглеждаше ужасен. Просто исках да видя как и расте нов крак. Ели се припомни за прекалено силното влияние, което телевизионните програми явно имаха върху него и се зачуди дали сега Джейсън не трепери от ужас, да не би полицията да дойде да го потърси с обвинение в убийство. Обедена съм, че не си искал да я убиеш, увери го Ели. В крайна сметка това е само морска звезда. Сега остави кощето за буклук до вратата, а по-късно можеш да го изнесеш. Ще ти почета, докато баща ти приключи разговора с дядо и баба. Джейсън отиде до кошчето за буклук, но после явно размисли, защото стисна устни и се върна при нея. Не обичам разказите. Нали вече ти казах? Наистина приличаше на баща си с това опорито изражение. Ели хвърли поглед към библиотеката до прозореца. Прекалено голяма беше за дете, което не обича да чете. Наистина, ако човек ги погледнеше отблизо, повечето книги изглеждаха така, сякаш никога не са отварени. Ели объркано погледна към Джейсън. Не знаеше какво би могла да прави с него, ако откаже да четат. Не умееше да забавлява деца. На Линк нямаше да му хареса, ако позволеше на сина му да слезе долу. Джейсън сам и подсказа решението. Отиде до библиотеката, измъкна удърпана книга от долния рафт и я подаде. Можеш да ми почетеш нещо от тук. Ели обърна книгата, за да види заглавието, после отново вдигна поглед към Джейсън. Сигурен ли си, че точно това искаш? Посочи библиотеката. Тук има доста интересни книги. Защо не вземем някоя от тях? Вятър във върбите трябва да е чудесна книга. Тази искам. Она е другата е глупава. Картиците не говорят и не живеят в къщи. Прав беше. Примирена, Ели седна на леглото. Джейсън беше на 6 или 7 години и, меко казано, беше доста странно любимата книга на толкова малко момче да бъде стар учебник за колежите по естествена история. Но когато разтвори книгата и започна да чете от една глава, разбра всичко. Кръвожаден тиранозавър Рекс гледаше от страниците пред нея, но Джейсън явно не беше удовлетворен от картинката. Ели започна да чете сухото научно описание на явно очарованото малко момче. Не откъсваше изпитателен поглед от нея, докато тя се препъваше в дългите непознати думи и само веднъж, когато погрешно прочете едно име, той я прекъсна, за да я поправи. Около половин час по-късно Линк влезе в стаята. Изпълнена с признателност, Ели остави книгата. Чувстваше се така, сякаш беше произнасяла скоро поговорки с часове. След няколко минути, дядо и баба ще тръгнат. Трябва да дойдеш, за да се сбогуваш с тях и да им благодариш за грижите. Обърна се Линк към сина си и обходи стаята с поглед. Забеляза отворения куфар до леглото на спалнята. И ти казах да прибереш багажа си. Ели се изправи и се опита да обясни. Мислех, че е добре да го остави отворен за малко. Преди да успее да каже, че би искала госпожа Даркас да провери съдържанието на куфара, за да реши дали може да премахне миризмата на мъртвата морска звезда от дрехите, или трябва да ги изгори, Линки хвърли унищожителен поглед и я прекъсна. Хиляди благодарности, Ели. Джейсън има нужда точно от това. Някой да го окоръжава да не се съобразява с моите указания. Протегна ръка към момчето и го изведе от стаята. Каква е тази отвратителна миризма? Чу го Ели да пита, когато вече бяха в коридора. Ели остана в перила поглед във вратата. Помисли си, че е в състояние да вземе кощето за буклук и да хвърли проклетата морска звезда в лицето му. Поне да й беше дал възможност да му обясни. Все още е досана, тя излезе от стаята и отиде в собствената си спалня. Едва беше разменила няколко думи със семейство Дилейни, така че те едва ли очакваха от нея да слезе, за да се сбогуват. Щом се прибра в стаята си, Ели извади куфара от дъното на гардероба, където госпожа Даркас го беше прибрала. Чувстваше се объркана. С лявата си ръка започна безразборно да трупа дрехи в него. С цялото си поведение днес, Линк даваше явно да се разбере, че е злоупотребила с гостоприемството му. Не чу почукването на вратата. Тихо ругаеше, докато се опитваше да затвори куфара си. До толкова беше отдадена на гнева си, че дори не усети болката, която плъзна по цялото й тяло. Лицето й беше обляно в сълзи. Когато не чу отговор, Линк все пак влезе. Ели го забеляза и се извърна. Какво търсиш в стаята ми? враждебно попита тя и избърса сълзите с лявата си ръка. Той я е погледна и при сви очи, съзрял сълзите й. Чудех се къде си. Мислех, че ще слезеш, за да се сбогуваш с бабата и дядото на Джейсън. Нямах особено желание. Сприхаво рече тя. Линк направи крачка към нея. И тя се извърна. Вдигна ръката си от куфара и капакът се отвори. Дрехите й се разсипаха по пода. Тя вдигна някаква блуза и я натъпка обратно в куфара. Чу гласа на Линк за себе си. Съжалявам за случилото се в стаята на Джейсън. Той ми обясни за морската звезда. Ели не отговори. Не се извърна. Остана с гръб към него. Изминаха няколко минути на напрегнато мълчание, преди Линк да заговори отново. Съжалявам, че реагира остро. Разстроен бях. Не заради теб. Заради Алвин. Ние не се разбираме много, а спорът ни днес беше особено изнервящ. Не биваше да си го изкарвам на теб и сега те моля да ми простиш. Ели преглътна мъчително. Защо се чувстваше толкова безпомощна? Защо не можеше да се сърди дълго на Линк? Искаше и се единствено да заплаче. Линк сложи длани върху раменете й и тя безуспешно се опита да го отблъсне. Той плътно обвира цел около нея и я накара да се извърне към него. От очите й бликнаха сълзи и глухо стенание се изтръгна от гърдите й, когато тя прехапа устни, за да не даде воля на болката, която я задушаваше. О, подяволите е ли? изръмжалинг и я притисна до гърдите си. Едната му ръка плътно обви гърба й, а дланта на другата нежно галеше копринената й коса. Не исках да те нараня, тихо прошепна той. Моля те, повярвай, това е последното нещо, което бих искал да направя. Чувстваше се защитена в прегръдките му и думите му и помогнаха да се съвземе, но когато заговори, гласът и все още беше задавен от сълзи. Днес се държа ужасно. «Зная, зная», съгласи се той разкаяно. Вдигна ръка от тила й и обхвана лицето из длани. За момент остана загледан в мокрите и от сълзи очи, после целу на влажните й ресници. «Прости ми, Ели». Прошепна той, без да откъсва устни от лицето й. Целувките му бяха изпълнени с топлина и любов, с разкаяние и нежност. Те присушиха сълзите й и риданията замряха в гърдите й. Мъжът нежно я притисна в обятията си. Нежността му оталожи вълнението й. Топлите му целувки говореха по-красно речиво за любовта му и от най-силния изблик на страст. А освен любовта му, нищо друго нямаше значение на този свят. Когато той леко отпусна ръце и я е отдалечи от себе си, за да я погледне, в очите й гореше любов. Линк задържа поглед върху лицето й, и в тъмните му очи се четеше тъга и странен купнеш. Не си тръгвай още, Ели. Гласът му прозвуча дрезгаво, когато хвърли поглед към куфара върху леглото. Позволи ми да се грижа за теб, поне докато ръката ти оздравее. Тя вдигна поглед. Би могъл да се грижи за нея до края на дните й. Сърцето й вече му принадлежеше завинаги. Въпросът му беше излишен, но въпреки това той чакаше отговор. Тя бавно кимна. Дълго, дълго той остана в перил поглед в лицето й. После изведнъж ръцете му трескаво я обгърнаха и той впи устни в нейните. Ласките му бяха груби и неумолими, но Ели помисли, че ще изгуби съзнание от щастие. Галеше я и в ласките му прозираше отчаяние. Което толкова съответстваше на собственото й усещане за безнадежност. Прииска и се да разпръсне обзелия го песимизъм. Прокара ръка по раменете му, потила му, наведе главата му към себе си. Притисна се към него. И тогава устните му се впиха в нейните. Целувката му беше жадна, ненаситна. Но после Линк вдигна глава и по лицето му премина сянка. Благодаря ти, че ще останеш. Гласът му звучеше пресипнало сне и от врата си, после отдръпна ръце от нея и отстъпи крачка назад. Изглежда опитваше да се овладее, затваряше се в себе си, държеше се така, като че ли през последните няколко минути между тях не се беше случило нищо. Когато отново заговори, гласът му прозвуча делово. Вечерята ще бъде сервирана след около час. Храним се по-рано, когато Джейсън е тук. Можеш да си починеш до тогава. Протегна ръка, и докосна все още влажната й буза, после бързо се отдръпна, сякаш съжали за жеста си. Ще се видим по-късно. Рязко се извърна и излезе от стаята. Дните, които последваха, бяха изпълнени с горчиво щастие. Линк тръгваше много рано сутрин и шумът от мотора на хидроплана му беше знак за останалите, че денят е започнал. Ели винаги се събуждаше преди неговото излизане, но някаква вътрешна съпротива й пречеше да стане и да го изпрати. Вместо това, изчакваше шума от мотора да заглъхне. Закусваше в кухнята с Франсис и Джейсън. Бъбреше с икономката и подканяше Джейсън да побърза с закуската си. До лятната оставаха още две седмици и Ейли му помагаше да се облече и го изпращаше до автобусната спирка. Тогава започваше работният и ден. Отиваше в вилата и прекарваше часове наред с Харолд. Разработваше програмата за преброяване на пастърва. Работеше бавно, защото използваше само едната си ръка, но това не я притесняваше. Обикновено беше нетърпелива, макар и много взискателна към онова, което вършеше. Но сега нервността и вътрешното напрежение, които винаги съпътстваха разработването на нов проект, липсваха. Работата й доставяше удоволствие, но не я вълнуваше. Сякаш просто запълваше времето й, докато Линк и Джейсън се върнеха. Приблизително към два и половина, Ели изключваше компютъра и прибираше записките си. Отиваше до автобусната спирка и чакаше пристигането на големия оранжев училище на автобус, с който пътуваше Джейсън. По пътя Джейсън вълдушевено и разказваше за деня в училище, но когато стигаха до алеята пред къщата и двамата млъкваха. Минути по-късно далечното бръмчене на пристигащия самолет възнаграждаваше търпението им когато го чуеше, Джейсън се втурваше към дока на хидроплана. Чудесно беше от страна на Линк, че й позволяваше да споделя следобедите им с Джейсън. Измисляха различни игри, заедно се разхождаха. Един ден Линк ги заведе с лодката си до острова на 12-тия брат. Друг път отидоха до Нанаймо и дълго се излежаваха на плажа, докато Джейсън строеше пясъчни замъци до водата. Следобедите, които прекарваха заедно, бяха спокойни и изпълнени с щастие. Когато се разхождаха, Линк нежно обгръщаше раменете и с ръка. Когато веднъж заспа на плажа, той я разбуди с целувка. Устните му нежно докоснаха нейните, останаха загледани един в друг и дълго мълчаха, докато Джейсън накрая дотича за пахтян с молба да дойдат и да видят последното му пясъчно произведение. Вълна от щастие стопли Ели. Толкова лесно беше да се престори, че е майката в тяхното семейство – а Линк е съпруга ти. Вечеряха рано, всички заедно. И след това. Нещата се променяха. Когато Джейсън беше с тях, Линк явно се чувстваше спокоен и в добро настроение. Но когато синът му се прибираше да си легне, той сякаш изведнъж се затваряше в себе си. Като че ли между тях се спускаше невидима стена. Заедно пиеха кафе, бъбриха за случилото се през деня. Но не след дълго Линк се извиняваше и се оттегляше в кабинета си. Ели не го виждаше до следобеда на следващия ден. В четвъртък, докато мълчаливо вървяха към къщата с Джейсън и се услушваха за шума от мотора на самолета, Ели погледна превръзката на ръката си. Сутринта Клер беше намерила време и я беше откарала до града на преглед. Раната заздравяваше и лекарят замени тежкия бинт с лека превръзка. Наистина не искаше да махне конците поне още няколко дни. Но и каза, че ако бъде внимателна, може да започне да използва ръката си, поне до известна степен. Вече наистина нямаше повод да удължи престоя си в дома на Линк. Навярно единствен белегът върху китката щеше да й напомня за прекараните тук дни. Преди не беше успяла да вземе таблетките против забременяване, и сега беше точно моментът, в който можеше да започне да ги пие, но това като че ли изглеждаше излишно. А може би Линк наистина беше тъй заед и работата му до толкова обсебваща, че трябваше да ангажира всяка своя вечер. Но често, когато той свършваше, светлините в спалнята и все още горяха. Тя чуваше стъпките му, когато пресичаше коридора, за да се прибере в стаята си. Никога не спря пред вратата й. Никога не влезе при нея. Чудя се, къде ли е татко? Каза Джейсън и прекъсна мислите й. Ели го погледнат и видя, че се мръщи осъзна, че почти бяха стигнали къщата, а все още не се чуваше шумът от самолета на Линк. Предполагам, нещо го е задържало. Зае се тя да успокоява Джейсън, макар че и върху нейното чело се появи бръчка. Наистина закъсняваше само няколко минути, но Ели не можеше да овладее притеснението си. Линк винаги беше толкова точен, а малките самолети не бяха съвсем безопасни. Почти всяка вечер съобщаваха за самолетни катастрофи. Подяволите! Джейсън, възкликна Ели изненадано. Малките момчета не се изразяват по този начин. Знам, че си е разочарован от закъснението на баща си, но... Не го казах заради татко. Виж, посочи към колата, спряна пред главния вход. Това е колата на Леля и Лейн. О, мислено си повтори рогътнята на Джейсън. И не беше идвала откакто тя остана в дума на... Линк. Факт заради който Ели беше безкрайно задължена. Чувстваше се объркана от мястото на другата жена в живота на Линк и не желаеше да я вижда. Прекалено много се страхуваше, че срещата им може да потвърди някои от най-страшните й опасения. «Не я обичам», – заяви Джейсън, когато приближиха къщата. Несъзнателно бяха забавили ход. «Не бива да говориш така. Окори го тя без ентусиазъм», очевидно току-що откриха още общи неща с сина на Линк. Вратата се отвори и Илен се появи на входа. Спря за миг да размени няколко думи с госпожа Даркас. Ели и Джейсън неохотно се присъединиха към тях. Десета глава. Илен се извърна и внезапно ги съзря. В първия момент върху лицето й се изписа смущение. После тя се умя да наподоби усмивка. Ели и Джейсън стигнаха стълбите и Франсис, която до този момент стоеше зад Илейн, изчезна в къщата. От своя страна, Ели също се усмихна. Ели, как си? Линк ми разказа за твоите неприятности. Чудесно, раната заздравява. Илейн плъзна изпитателен поглед по ръката й. Да, явно заздравява. От думите на Линк останах с впечатление, че си обвита в превръзки от главата до петите. Радвам се да видя, че нещата не са толкова сериозни. Дали Елейн намекваше, че Ели преднамерено използва своето нараняване като претекст да бъде слинк? Днес ходих при лекаря. Той смени превръзката с по-лека и каза, че не е необходимо да държа ръката си неподвижна. Обедена съм, че когато се е случило, трябва да е било много болезнено. Бързо добави Елейн, явно доста объркана от острите нотки, които се прокраднаха в гласа на Ели. Обзалагам се, че бързото заздравяване на раната е голямо облегчение за теб. Все пак скоро ще бъдеш в състояние да се прибереш вкъщи. И явно изглеждаше обнадеждена. Ели срещна погледа и на кокер шпаньол и прочете болка в него. Изведнъж я съжали. Почувства се и малко виновна, защото тя беше причинила тази болка. Дълго време ревнуваше от Илейн, но сега наистина беше обзета от съчувствие и подозираше, че между Ели и Линк става нещо и това я разкъсваше. А ти, Джейсън, как си? И извърна поглед към него. С бързината на попова лъжичка, която се изплъзва от хищник, Джейсън се промъкна между двете жени и се втурна в къщата. И го проследи с объркан поглед. Линк наистина трябва да направи нещо с това дете. Промърмори тя. Непростимо грубо е. Ели би предпочела да се измъкне с извинението, че е също толкова груба, и да се прибере, но вместо това извинително се усмихна. Е, трябва да тръгвам. И Лейн явно все още не можеше да се отърси от неочакваната реакция на Джейсън. Спрях да се видя с Линк, но мисля, че той ще закъснее. Ще му позвъня. Ние наистина сме добри приятели. Добави тя, в изблик на внезапно обзела я гордост. Да, разбира се, меко каза Ели. Бедната Илейн остана тъжно загледана в нея, докато тя се отдалечаваше към колата си. Гордостта от приятелството и с Линк изглеждаше трогателна. Веднъж той спомена, че Илейн трудно се сприятелява и сега Ели разбра какво е имал предвид. А Илейн беше говорила за доброто сърце на Линк. Изглежда, той беше единственият и приятел. И може би съжалението играеше голяма роля в близостта помежду им. Линк се прибра в къщи към 8 часа в настроение, в каквото Ели не го беше виждала преди. През последните няколко дни тя се беше уверила, че той е с доста уравновесен характер, макар и понякога да изглеждаше унил. Но онова, което изпитваше в момента, едва ли можеше да се нарече просто добро настроение. Нахлува всеки дневната, нетърпелив да узнае къде са останалите и на лицето му сияеше широка усмивка. Франсис отиде до на ему на кино с приятелка, а Джейсън е в леглото. Обясни Ели, без да откъсва поглед от него. Заспали вече. Линк изглеждаше разочарован. Тя кимна. Надяваше се, че няма да е необходимо да го будят. И в най-добрите дни не беше лесно Джейсън да бъде убеден да си легне. А тази вечер без госпожа Даркас и баща му Ели трябваше да положи неимоверни усилия, за да го накара да се прибере в спалнята си. Току-що беше престанал да моли за чаша вода или за позволение да отиде до туалетната или да изброява всички онези владяващи идеи, които явно извираха у него. Слава Богу, Линк не настоя. Вместо това отново се охили дяволито, обвира около кръста й и я завъртя из стаята. Дълго задържа устните си върху нейните. Тогава цялата тежест на празника пада върху твоите рамене. Празник? Какъв празник? вече и тя се чувстваше заразена от доброто му настроение. Не е, почакай. Линк повелително вдигна ръце. Отиде до бара и се върна с бутилка и студено шампанско. Имаме прекрасен повод да вдигнем тост. Извърна се, за да вземе чаши. Госпожа Дарка с оставили вечеря за мен. Умирам от глад. Извърна се отново към нея с пълни чаши и се усмихна. По-добре да хапна нещо с шампанското, защото иначе ще бъда прекалено пиян, за да ти разкажа новината. Остави студено месо и салата в хладилника. Сега ще донеса вечерята ти. А ти няма ли да хапнеш с мен? Ели се поколеба само секунда преди да кимне. Беше вечеряла с Джейсън по-рано, но може би защото Линк не се беше прибрал, нямаше кой знае какъв апетит и сега отново почувства глад. Прегърнати отидоха до кухнята. Няма ли да ми кажеш какво се е случило? Той спря за секунда. После в погледа му проблеснаха дяволити пламъчета. Не, още не. Ще ти разкажа докато вечеряме. Извади храната от хладилника, а аз ще подредя масата в трапезарията. Тя го изгледа недоволно. Алалинг се разсмя. А сега за наказание ще продължа да те измъчвам. Изглеждаше неумолим. Заповядвам ти да отидеш и да облечеш най-хубавата си рокля. А аз ще взема душ. Извърна я, и я побутна към стаята й. 15 минути. Измина почти половин час, преди Ели да се върне в трапезарията, облечена в бледозелена дълга рокля от тънък шифон. Настроението на Линкия беше заразило. Днес вечерята в трапезарията щеше да бъде изключително събитие. Обикновенно се хранеха в кухнята с Джейсън и госпожа Даркас и това й харесваше, защото така се чувстваше приобщена към семейството на Линк. Но сега много се вълнуваше от вечерята на саме с него. Линк беше до хладилника и вадеше блюдото със студено месо и купите салата, оставени от госпожа Даркас. Когато Ели влезе, той застина за миг и впери поглед в нея. Косата му блестеше, все още мокра след душа беше сменил строгия си костюм с тъмни панталони и плътно прилепнал към тялото половер. Без да откъсва очи от нея, Линк подсвирна. Полите на роклята и падаха на тежки широки гънки. Дълбокото остро деколте подчертаваше изящната извивка на шията й. И макар да не беше най-елегантната и рокля, при всички случаи беше най-сексапилната. Далеч по-подходящо от джинсите и фланелката, които беше навлякла, когато той се прибра. Не искаше да загрузява туалета си с превръзката. Възстановяването ѝ я изпълваше с противоречиви чувства. Вече липсваше причина да продължи престоя си в дума на Линк. Но сега не искаше да мисли за това. Не си единственият повод за празник тази вечер. Опита се да потисне тъжните мисли. Днес ходих на преглед и свалиха превръзката ми. Ако внимавам, мога дори да върша някои неща с ръката си. Линк приближи до нея. Взе превързаната й ръка в длани и нежно докосна с устни пръстите й. Тогава имаме двоен повод да празнуваме. Погледна я в очите и е изведнъж стана сериозен. Радвам се, че си по-добре. Притеснявах се за ръката ти. Страхувах се, че съм влушил нещата онзи след обед, когато се любихме. Ели потъна в дълбоките му сини очи и поклати глава. Задави се от вълнение и едва намери сили да прошепне. Не. Думите му разпръснаха всички опасения, които я измъчваха през последните няколко дни. Притесняваше се, че той не поиска отново да бъдат заедно. Не знаеше дали не го е разочаровала по някакъв начин, а се оказа, че той се е тревожил заради раната й. Онзи следобед и двамата бяха обзети от изгаряща страст, която напълно ги подчини. Тогава не бяха в състояние да мислят за нищо друго, освен за купнежа, който ги завладя. Навярно това беше причината, заради която Линк се отдръпваше от нея, когато по-късно оставаха сами. Страхуваше се да не би отчаяната нужда, която изпитваха един от друг, отново да ги накара да обезумеят и това да стане причина да наранят ръката й. Сега остните му галеха лицето й. Да не бързаме, любов моя! Нека първо вечеряме! лъчите на залязващото слънце не проникваха през плътните завеси. Пламъкът на високите свещи хвърляше удължени сенки върху стените, танцуваше върху блестящия порцелан и приборите от сребро и скреше в чашите с шампанско. Първият ми тост е за теб. Линк вдигна пълната си чаша. За твоето щастие и здраве. Пи, без да откъсва поглед от нея. После отново напълни чашата си. За сина ми. За Джейсън. За Джейсън повтори Ели и отпи от своето шампанско. Оказа се, че този малък негодник се е свил като в черупка. Днес се срещнах с психолога му. Той проведе няколко теста и коефициентът му на интелигентност се оказа 174. Синът ми е гений. Малък Айнштайн. Лицето му сияеше. Но Ели едва намери сили да вдигне поглед. Явно Линк беше безкрайно щастлив. Но тя не беше сигурна, че откритието е повод за подобна радост. Несъмнено, високият коефициент на интелигентност беше дар, но този дар можеше да се превърне и в проклятие. Шокира ли те това? Да, изненадана съм. Ели разбираше, че той очаква друга реакция от нейна страна. Искам да кажа, наистина чувствах, че Джейсън е изключителен, но заведе го на психиатър, защото очакваше нещо подобно ли. Не, напротив. Линк вдигна поглед и отново се усмихна. Затова посрещам новината с такова облегчение. Знаеш ли, последната година се оказа истински кошмар за Джейсън. Пречеше в час, не учеше, прекъсваше учителката. Тя толкова често ме викаше на разговор, та не знам как хората не са започнали да мислят, че между нас има любовна връзка. Както и да е, чашата преля преди няколко седмици. Мисля, в деня, когато ти остана без бензин. Връщах се от разговор с учителката на Джейсън. После се срещнах и с директора. Бяха категорични, че той ще се провали на изпитите. Подозираха, че има проблеми с заучаването на нов материал. Оговаряха ме следващата година да го запиша в клас за деца с забавено развитие. Не разбирам как изобщо са могли да измислят подобно нещо, възкликна Ели. Имам предвид любимите му книги. Дори на мен ми беше трудно да разбера онази за динозаврите. Сянка премина през лицето на Линк. Трябваше по-внимателно да подбира думите си. Моментът не беше подходящ за откровения. Ели внезапно си даде сметка за изключителното значение на този разговор. Тя прекрасно съзнаваше дилемата, пред която е изправен Джейсън. Линк дължеше на сина си много грижи и внимание, ако желаеше момчето да реализира напълно високия си интелект и да не позволи да бъде смазан от него. Признавам, не исках да приема предложението им. Загрижено продължи Линк. За това и го заведох при психолог но аз все пак не разбирам как е възможно учителката му до толкова да се заблуди. Може би няма опит, а и Джейсън сам е допринесъл нещата да се развият по този начин. Знаеш го какъв е, своенравен, упорит, но повече от всичко на този свят обичат да е център на внимание. Държал се е лошо и е пречел в час, защото е бил отекчен. Училищната програма не е била в състояние да го заинтригува. Предполагам, после е открил, че така му отделят и повече внимание. Линк замълча и като че ли цялото му внимание беше погълнато от храната пред него. Ели внимателно го погледна. Въгълчетата на устните му играеше лека усмивка. Наистина трябваше да се покаже по-вълнушена. Добра новина, наистина. Знам как се чувстваш. Да, чудесна новина. Но съм и малко изплашен. Това ще промени много живота ни. Ще го промени ли? Е, да. Психологът предложи някои идеи. На мнение е, че за Джейсън би била подходяща по-интензивна програма на обучение. Разбирам, промълвиели, апетитът ти бе изчезнал. Объркана беше и се чувстваше неудобно. Целият ти живот представляваше по-интензивна програма на обучение, но това не я беше направило по-щастлива. Предполагам, в училището, където е сега Джейсън, ще ти предложат нещо интересно. Не зная, но не мисля, че държат Джейсън да продължи образованието си там. Нямам повод да бъда очарован от местното училище. Не, Джейсън трябва да отиде в ново училище. Ново училище. Ще се преместиш в Ванкувър? Ели се ужаси. Това би означавало детето да бъде лишено от океана. Лодките, риболова, плажовете, горите. Училището, което препоръча психологът, е в Монреал. Боя се, че Джейсън ще трябва да живее в пансион. Аз не мога да изоставя бизнеса си тук. Видя изражението й но явно го изтълкува погрешно, защото продължи. О, не мисля да продам мястото тук. Ще идваме през вакансиите, макар че сигурно ще найема малък апартамент в града. Нима ще изпратиш Джейсън на другия край на страната в пансион. Ели бе ужасена. Тук е привързан към толкова много неща. Липсата им ще го направи нещастен. Разбира се, че няма да бъде нещастен. В тона на Линк се прокраднаха гневни нотки. В началото наистина няма да му е лесно, но постепенно ще свикне ще бъде сред деца, които няма да му отстъпват по интелект и в среда, която да провокира амбициите и интереса му към предметите в училище, а не стремежа му да бъде хулиганът на класа. Ели впери изпитателен поглед в него. Кого се опитваш да убедиш в момента, мен или себе си? Теп, отговори той почти веднага, макар че не разбирам защо трябва да го правя. В крайна сметка, изобщо не те засягат плановете, които аз имам за образованието на сина си. Ели притвори очи. Ударът беше прекалено силен. Навярно си прав, но мисля, че той ще се почувства нещастен, ако го отделиш от себе си. Линк отмести поглед. Върху лицето му беше изписано раздразнение и нескрито пренебрежение. Ели протегна ръка и докосна ръкава на половера му. Чуй ме, Линк, знам какво говоря. Аз бях изпратена в такова училище, специално училище, което да съответства на интелектуалния ми потенциал. Мразя го, няма място за подобно сравнение. Линк отблъсна ръката й и наля последните капки шампанско в чашата си. Ситуацията е била съвсем различна. Ситуацията беше същата. Съвсем същата. Линк вдигна очи. Погледът й беше леден. Мъжът избухна в неприятен смях и изражението й ни най-малко не се смекчи. Да бъдем реалисти, Ели. Съжалявам за проблемите, които си имала в училище. Но те са съвсем различни от ситуацията, пред която е изправен Джейсън. Синът ми е гений. Би било безотговорно, ако аз, неговият баща, не му дам възможност да развие интелекта, с който Бог го е дарил. Ели съзнаваше възникналото недоразумение. Линк явно беше убеден, че тя говори за училище за деца с забавено развитие. Вгледа се в лицето му. Изражението му беше непроницаемо. Явно той вече беше взел решение и нищо не беше в състояние да го разобеди. Значи ли това, че той ще бъде изпратен там? Да. Линк явно смяташе разговора за приключен, защото смачка салфетката и я остави до чинията си. Искаш ли кафе? Да. Аз ще го направя. Тя рязко се изправи и излезе от стаята. Той не направи опит да я задържи. Докато приготвяше кафето, Ели имаше възможност внимателно да обмисли разговора им. Чувстваше се объркана и нещастна. Не знаеше дали не сгреши. Глупаво беше да предлага съвети за неща, които не я засягаха. Но можеше ли да остане безучастна, когато мъжът, когато обичаше, беше склонен да допусне такава грешка? Беше се привързала и към Джейсън. Искаше и на него да спести болката. А Джейсън се нуждаеше от баща си. Сложи кафето върху подноса и го занесе в трапезарията. Линк беше дръпнал завесите и вперил замислен поглед в океана. Чу стъпките й и се извърна. Искам да ти се извиня. Прав си. Не е моя работа. Ти си негов баща и ти си този, който може да решава бъдещето му. О, не се притеснявай. Безизразно рече Линк. Имаш право на свое мнение. Неочакваната острота на тона му отново я нарани. Линк явно не се интересуваше от извиненията й. В стаята настъпи мълчание. Измина доста време преди Линк отново да се извърне към нея. Този път явно търсеше повод за примирие. Виждам, че ръката ти наистина е по-добре. Ели вдигна рамене. Формална любезност от страна на очтив домакин. Държеше се така, като че ли между тях не беше възниквал спор. Да, когато внесох преди малко под носа, дори бях забравила за нея. Сега като че ли си в състояние отново да се грижиш за себе си. Ели застина ужасена. Ръцете й се вледениха, кръвта се отдръпна от лицето й. Мъчително преглътна, преди отново да заговори. Да, предполагам, може би трябва да се върна във вилата. Линк замълча, но не отмести очи от нея. Стори се, че са изпълнени с тъга. Но само след секунда погледът му отново стана безизразен. Добра идея. Поднесе чашата към устните си и отпи голяма глътка кафе. Да, едва намери сили да прошепне тя. Закашля се и сухо додаде. Може би още тази вечер. Не ставай глупава. Линк я дари с покровителствена усмивка. Ели прехапа устни, после решително остави чашата си. Все пак ще опаковам багажа си още сега. Както желаеш. Той безразлично повдигна рамене и отново се извърна към прозореца. Ели смутено впери поглед в гърба му. Невъзможно беше да се разделят така. Ето сега той ще се извърне. Ще се усмихне и ще й каже, че само се е пошегувал. Между тях беше възникнало недоразумение, но това не беше повод да я отпрати. Съжалявам, че заговорих за Джейсън. Беше съвсем отчаяна. Думите й бяха посрещнати с мълчание. Очите й се изпълниха със сълзи. Когато отново заговори, гласът й прозвуча глухо. «Линк, обичам те!» Той трепна, после бавно се извърна. Лицето му беше изкривено от гняв. «Върви си, Ели, това е краят!» 11 глава, Ели внимателно изви кормилото на Понтяка и спря пред внушителната къща от червени тухли. Думът на родителите й. Последното ми обежище, помисли си тя с горчивина. От сега нататък трябваше много да внимава с мъжете, които среща. Защото вече нямаше къде да избяга, когато нещата вземат лош обрат. Все пак, помисли си, не ме грози опасност. Кевин я беше наранил, Линк беше разбил сърцето й щеше да мине много време, преди да се умее да събере парчетата. Дори да забравеше, ако това изобщо беше възможно, едва ли би срещнала някого, на когото би могла да предложи същите силни чувства, които изпитваше към Линк. Обляя вълна от отчаяние. Не го беше виждала от вечерта, когато обсъждаха бъдещето на Джейсън. Тогава прекара бесън на нощ. Чакаше. Обедена беше, че всичко е грешка, че той ще дойде при нея. Ще приеме извиненията й, ще върне нещата назад. Но той не дойде. Призори Ели се унесе в треска в сън и после шумът от мотора на отлитащия хидроплан я събуди. Госпожа Даркас беше в кухнята. Линк я беше предупредил, че Ели ще се върне във вилата. Не й оставаше друго, освен да си събере багажа си. През изминалата нощ бе обмисляла следващата им среща. Думите, които щеше да му каже решението, което заедно щяха да потърсят. Хидропланът се върна след обед – но тя искаше да даде на Линк достатъчно време, за да бъде с Джейсън, да почине след работа, да се успокои. При вечер, преди да тръгне към дома му, се качи на тавана да провери дали самолетът е още там. Там беше. И Линк стоеше на ъгъла на верандата. Самотната му фигура навяваше печал и Уели се роди надежда. Той явно, също като нея, съжаляваше за спора им. Преди да успее да се извърне и тръгне към дома му, друга фигура се присъедини към него. Той обви с ръка раменете на Илейн и посочи нещо в далечината. Обзеха я мрачни предчувствия. В друга вечер Линк беше стоял до перилата и ръцете му прегръщаха друга жена. Разказваше и за 12-тия брат, мъжът, който притежавал фатална власт над жените. Повече подробности научи от госпожа Даркас. Той явно прелъстявал повечето от своите последователки, но когато накрая, слава Богу, отплувал, взел със себе си една жена, с която никога не се разделял. Мадам Зи, артистичен псевдоним, взет сякаш от колоните на Ефтин Вестник. Тя била дясната му ръка, следвала го във всичките му злодеяния и той никога не я напуснал. Същата вечер Ели опакова багажа си, остави бележка до Клер, в която и благодареше за гостоприемството и се извиняваше заради внезапното си заминаване. Нямаше сили да се срещне отново с нея. Болката бе прекалено силна. Думите не бяха в състояние да я облегчат. Входната врата се отвори и Лора Смит излезе да посрещне дъщеря си. Елегантна жена, която излъчваше изтънченост и блясък. Ели! възкликна тя и сякаш понечи да я прегърне. Ели инстинктивно се отдръпна. Здравей, мамо! каза тя предпазливо. Лора Смит отпусна ръце. Изненада ни тази сутрин с бащата, когато позвани, за да ни кажеш, че пристигаш. Опитваше се гласът и да прозвучи любезно. Наранила си се! Възкликна тя и плъзна поглед по ръката й. Ели направи пренебрежителен жест. За щастие, колата й беше с автоматично предаване и през по-голямата част от пътя шофира с лявата ръка. Сега раната не я безпокоеше. Това ли е причината, заради която се прибираш в къщи? Попита майка й. Спомни си, че от деня, в който напусна института, не се беше обаждала. Струваше и се, че от тогава са минали години. Напуснах института преди няколко седмици. Прекарах известно време при Клер. Клер? Онова момиче, с което бяхте толкова близки по времето, когато учеше в колежа. Ели Кимна. И си напуснала института. Госпожа Смит беше явно задачена. Остави куфара до стълбите, които водеха към етажа с спалните и се извърна към нея. Върху гладкото и чело се беше появила бръчка, явно я тревожиха доста въпроси. Но когато видя изражението на Ели, само запита, обядвала ли си? Ели вдигна рамене. Беше толкова потисната, че нямаше желание да говори. Искаше само да се прибере в спалнята и да остане сама. Не съм гладна. Може би съм малко изморена. Бих предпочела да се кача в стаята си и да си почина. Разбира се, шофирала си дълго. Ели плахо вдигна поглед към майка си. Вместо обичайното изражение на безразличие и незаинтересованост, сега върху лицето й беше изписана изненада. Изглежда я беше огорчила с нежеланието си да говори с нея за станалото. До този момент Ели не предполагаше, че подобни неща имат значение за майка й. Години наред семейство Смит беше полагало невероятни усилия, за да я мести по различни пансиони и лагери, и Ели не вярваше, че майка й би могла да бъде разстроена от нежеланието и да бъдат заедно. Всъщност не бих имала нищо против да изпия чаша кафе. Предложи ли, макар че не беше сигурна дали е изтълкувала правилно изражението на майка си. Ще включа кафеника. Майка й се усмихваше с явно облегчение. Думите на дъщеря и явно наистина я е бяха наранили. И изглежда много се радваше, че отново са заедно. Ще дойда с теб. Една приятелка. Една приятелка щеше да ме учи да готвя. Винаги приготвяш много хубаво кафе. «Може би ще ми покажеш как го правиш». Докосна с ръка дланта и плахо се усмихна. Лора Смит стисна пръстите на дъщеря си и я привлече до себе си. «Разбира се, ще ти покажа. Също, ако искаш, мога да те науча и да готвиш, докато си тук. Не съм и помислила, че може да ти е интересно. Имаше нещо успокояващо в това да бъде в кухнята и да пие кафе с майка си. Заедно не се чувстваха удобно, наистина, но докато говореха за различни, на пръв поглед незначителни неща, Ели почувства, че се отърсва от отчаянието, което я беше обзело, откакто напусна Ванкувър. Изненадана съм, че си напуснала института. Мислех, че там ти харесва. Надявам се, не се е случило нещо лошо. Госпожа Смит съсредоточено разбъркваше кафето си. Имах нужда от промяна. Опита да се измъкне Ели. Не беше склонна да се довери на майка си. Настъпи напрегнато мълчание. Нещо не е наред ли? Не издържа Ели накрая. Не, не. Само? Е, предполагам, знаеш, че с баща ти не бихме искали да отдаваш прекалено голямо значение на тази работа. Да. Отвърна Ели студено. Предпочитате да приема работата в университета в Торонто. Изведнъж въздухът сякаш се насити с враждебност. Майка й прехапа устни. Накрая заговори предпазливо. Не мисля, че правилно разбираш съображенията ни. През всичките тези години, докато учеше и те нямаше вкъщи, ти ни липсваше. Разбира се, съзнаваме, че подобна жертва е необходима. Ти получи образованието, което човек с твоя интелект заслужава, но много ни липсваше. Когато завърши университета, надявахме се, че ще намериш работа някъде близо до къщи. Знаем, че Хенинг е истински мозъчен тръст, но мислехме, че може би ще бъдеш по-щастлива в университета, където студентите са твои връзници. Подозирам, че всички големи умове в института са много по-възрастни от теб хора, а на теб винаги ти е липсвала среда. Липсвали са ти забавления, срещи с млади хора. Да, така е, промълвие ли. Никога не беше гледала на нещата по този начин. Никога не беше мислила, че присъствието и в този дом е желано. Не допускаше, че родителите й съзнават проблемите и така добре. Обедена беше, че специалната и образователна програма е удобен за тях претекст да се измъкнат. Добре, не е било така, но сега вече беше прекалено късно да им каже, че за нея семейството и животът в тази къща са били много по-нужни от всички интензивни образователни програми на света. Бяха направили погрешен избор. Същата грешка щеше да допусне и Линк, помисли си тя и сърцето и се сви. Отвън спря кола. Това е баща ти майка и приближи до прозореца. Минута по-късно той влезе в кухнята. Днес се връщаш по-рано, Еверест. Той откъсна поглед от Ели и се извърна към жена си. Знаех, че Ели се прибира. Затова излязох по-рано от работа. Отново я е погледна. Тя долови известна несигурност у него. Осъзна, че и той като майка и би искал да я прегърне, но се страхува да не бъде отблъснат. Бързо се изправи и обвира це около врата му. Здравей, тате, после се извърна към майка си. Отпусна се в прегръдките й. Здравей, мамо! Радвам се, че се прибрах у дома. Звезда, звезда, звезда. Месеците минаваха и Ейли наистина беше щастлива, задето се върна в къщи, макар че дните й не бяха изпълнени с радост. Прекалено силно обичаше Линк, за да го забрави толкова бързо. Имаше моменти на непоносима болка. И тогава грижите и вниманието, с което родителите я обграждаха, я накараха да повярва, че си струва да живее и без линк. Обзаведе си кабинет в къщата и продължи да работи върху програмата за преброяване на пастърви. А когато я довърши, замисли нов проект. Научи се и да готви. Винаги си мислеше, че родителите й се опитват да извличат дивиденти от академичните й постижения, от блестящия интелект. Това я отблъскваше, защото вярваше, че те спекулират с неща, с които природата случайно я беше дарила. Но когато видя, че реагираха със същата гордост и на първия и не особено сполучлив, Кекс започна да гледа на тях по друг начин. Те я обичаха. Промени и отношението към себе си. Преди негодуваше срещу отношението на родителите си към нея, защото не понасяше да бъде третирана като гений. Всъщност, тя винаги се беше срамувала от високия си коефициент на интелигентност, разсеяността й, странните й дрехи неспособността и да научи каквото и да е за света извън тясното академично поприще. Всичко това поддържаше у нея иллюзията, че е избрала правилния път в живота. И когато получи покана да говори пред годишното събрание на Националната асоциация на компютърните програмисти, тя прие. Преди винаги избягваше подобни покани. Признанието, което печелеше с публикациите си, и беше напълно достатъчно отекчаваше се при мисълта, че може да се изправи пред колегите си, за да ги запознае лично с идеите си. Събранието се организираше в Лас Вегас, Невада, вакансионния рай, където не беше ходила до сега. Родителите й бяха убедени, че поканата я удостоява с висока чест, а тя си помисли, че неколкодневното й отсъствие ще им позволи да си починат. Виждаше, че се притесняват за нея. Не им беше доверила нищо от случилото се с Линк, но не можеше да скрие депресията си. След първите няколко дни, Ели реши, че е научила достатъчно от лекциите, но почти нищо не знае за събиранията, които се организираха в свободното време. Попадна в група млади делегати и те й преподаваха тънкостите на покера и рулетката. Някои от уроците бяха доста скъпи, но новите и приятели явно се забавляваха еднакво добре и когато печелеха, и когато губеха. На третия ден след обед Ели събра чиповете си от масата за покер и ги пусна в чантата. Същата вечер щеше да изнесе доклада си и искаше да прегледа бележките. А имаше и оговорена среща с представител на фирма за софтуерни продукти, която искаше да закупи правата върху програмата и за преброяване на пастърва. И като че ли предстоящата среща я притесняваше повече от доклада вечерта, но Ерик Питърсън нямаше намерение да й позволи толкова лесно да се измъкне. През последните дни, беше невероятно впечатлен от Ели Смит и сега не искаше да пропусне възможността да прекара известно време с нея. Той не харесваше глупави жени, но фактът, че тя явно беше експерт в областта, в която работеше, в случая не беше от голямо значение. Сивите очи, русата копринена коса, стройната и фигура бяха по-силни аргументи от високия и коефициент на интелигентност. Той я е последва извън игралната зала. Сигурно вече си прегледала записките за доклада си. Хайде да обядваме заедно. Не бих могла да хапна нищичко, призна Ели. Тогава да пинем, настоя той. Наистина искам да остана сама. Тя поклати глава. Изморена съм от толкова хора около мен. Няма да ги вземем с нас. Ще бъдем само двамата. Не можеш ли да останеш сама с мен? Подразния той. Ерик беше един от многото и нови приятели. Погледна го изпитателно. Наистина беше много привлекателен. Бе изнесъл чудесна лекция и явно пред него се откриваше блестящо бъдеще. Много момичета биха били развълнувани от интереса му. Искаше и се да бъде една от тях, но тъжно поклати глава. Извинявай, предпочитам да се прибера в стаята и да си почина. Може би след доклада. Бяха минали месеци от раздялата и с Линк, но още не беше в състояние да започне нова връзка в лоето влезе в първия свободен асансьор и натисна бутона за своя етаж. Но асансьорът се отправи към подземния гараж. Ядосано си помисли, че трябваше да погледне стрелките, преди да се качи. Отдръпна се в страни и облегна гръб на стената, за да направи място за спътника си. Висок мъж влезе в асансьора и когато Ели вдигна поглед, дъхът и секна. Линк, Ели, какво правиш тук? На почивка ли си? Тя поклати глава и опита да събере мислите си. После докосна ръкава на сакото му. Поиска да се убеди, че не сънува. Асансьорът спря и вратата се отвори. Още не съм се настанил. В коя стая си? Ще ти се обадя веднага, що му уредя формалностите на рецепцията. Остави куфара си на пода и я хвана за раменете. Моля те. Ели, трябва да поговорим. Тя кимна, все още зашеметена и каза номера на стаята си. Линк потърси погледа й и стисна длантай. Няма да се бавя, вратата се затвори зад него и тя остана сама в полутъмната кабина. Когато най-после се добра до стаята си, отново беше възвърнала способността си да разсъждава. Линк и беше казал, че иска да говори с нея, но какво би могла да му каже тя? Трябваше ли отново да възкреси болката, която и без това не бе напълно затихнала? Но би ли могла да откаже срещата си с него? да пренебрегне възможността, която й даряваше съдбата. Знаеше, че е невъзможно. Та тя не беше в състояние да приеме покана за вечеря от друг мъж, какво остава отново да се влюби. Преди да осъзнае чувствата, събудени от неочакваната им среща, чу почукване на вратата. Смутено вдигна поглед. Неуверено се отправи да посрещне Линк. 12 глава. Линк беше променен. Пребледнял, избръчки около очите. Изглеждаше преуморен и пренапрегнат беше и отслабнал. Няма ли да ме поканиш? Да, разбира се. Ели смутено отстъпи назад. Той изглеждаше владяващо привлекателен. Все още го обичаше. Линк седна на креслото и Ели се настани срещу него. Настъпи мъчителна тишина. Имам среща след няколко минути. Най-после събра смелост да каже Ели. За какво искаше да говорим? Вдигна предпазливо поглед към него. Той изглеждаше не по-малко объркан. Хубав хотел, нали? Мъжът обходи с поглед стаята. Тук съм заради конференцията. Започнала е преди няколко дни, но успях да пристигна едва сега. Едва ли беше дошъл в стаята й, за да провери дали се е настанила добре. Все пак той беше тук и имаше неща, които тя беше нетърпелива да разбере. Как се чувства Джейсън в новото училище? Линк разсеяно прокара длан по лицето си. Права беше. Той не е щастлив. Идвам от Морел. Мисля, че трябва да го прибера отново в къщи. Какво би могла да му каже? Винаги, когато се сещаше за Джейсън, се надяваше, че е сгрешила и че той се чувства добре в училището, далече от баща си. Сега, когато се оказа, че опасенията й са били оправдани, не й оставаше нищо друго, освен да се радва, че Линк е осъзнал грешката си и няма да го остави още дълго в Монреал. Допуснах много грешки. Гласът му е изтръгнал от унеса й. Сгреших, че го изпратих в Монреал, сгреших, че отпратих и теб, Ели. Липсваше ми. Когато си тръгна, бях много притеснен. Клер ми каза за бележката, която си оставила. Страхувах се да не ти се случи нещо. Шофирала си с болна ръка. Глупаво беше да бягаш по този начин, Ели. Нямах избор. Не успя да прикрия горчевината в гласа си. Ти искаше да си тръгна. А после дори не направи усилие да ми се обадиш. Права си, разбира се, Линк нервно сви умрук. Но тогава това изглеждаше единственото възможно решение. Нещата между нас не вървяха. Казах ти, че те обичам. Да. И за това ми беше още по-трудно да те отпратя. Тогава защо го направи? Трудно е да обясня. Той вдигна поглед. Очите му изглеждаха почти черни. Първата ми съпруга, Натали. Бракът ни беше много старомоден. Оженихме се съвсем млади. Тя беше прекрасна домакиня. Умееше да върши всичко. Разбирам, промърмори Ели, когато той отново замълча. Натали Съмървил явно е била съвсем различна от нея самата. Никога не успяваше да създаде иллюзията, че е добра домакиня. Най-малко у него. Той го е разбрал и за това сложи край на взаимоотношенията им. Търсил е жена като Илейн. Изгледа го с любопитство. Все още стоеше с гръб към нея. Винаги бе проявявал любезност. Може би по този начин искаше да изсъобщи за сватбата си с Илейн, и да я накара да разбере съображенията му. Закъснявам за срещата си. Нетърпеливо каза тя и скочи от креслото. Потисна желанието да се разплаче. Боя се, че трябва да си тръгнеш. Как така да си тръгна? Линк се извърна и върху лицето му се изписа смущение. Все още не съм. Линк. Прекъсна го грубо Ели. Не желая да слушам. Разбрах, бил си женен за истински образец на женското съвършенство и домакинския талант и сега си открил още един в лицето на Илейн. Добре, радвам се за теб. Мислиш, че ти разказах всичко за Натали, за да ти обясня, че ми е необходима съпруга като нея. И че тази съпруга е Илейн. Ели, той приближи до нея, прегърна я през раменете и се опита да извърне лицето и към себе си. Докосването му я накара да избухне в сълзи. Не съм се женил за Илейн, и никога не съм мислил подобно нещо. Притисна главата и до гърдите си и нежно я залюля. Откъде ти хрумна подобна идея? Познавам Илен отдавна, но никога не съм гледал на нея като на бъдеща съпруга. Тя няма много приятели и затова понякога прекарвахме свободното си време заедно. Когато най-после достигнаха до съзнанието й, думите му разсеяха всички нейни страхове. Искаше и се да остане завинаги така, в прегръдките му, но той я е хвана за раменете. И леко я отдалечи от себе си. Чуй ме сега, Ели. Не искаше да слуша повече обяснения. Когато дойде тук, той каза, че я е отпратил, защото не вярвал връзката им да има бъдеще. Какво тогава се е променило? Ели отстъпи назад. Не съм като първата ти съпруга, Линк. Не мисля, че бих могла да бъда. Не съм създадена да бъда домакиня. Не искам това от теб. И слушай ме. Обичах Натали. Когато тя почина, бях разстроен но дълго преди това бракът ни не вървеше. Имах нужда от нещо повече от чиста къща, добра храна и топло легло. Натали ме отекчаваше. Отпратих те, защото се опасявах, че ако взаимоотношенията ни се задълбочат, ще се повтори ситуацията от първия ми брак. Все още малко се страхувам от това. Не разбирам, поклати глава Ели, преди той да продължи, някой почука на вратата. Линк отпусна ръце. Мисля, че е по-добре да отвориш. Ели кимна. Пред вратата стоеше пиколо. Доктор Смит, тя кимна. Това писмо беше оставено за вас на рецепцията. Ели пое белия плик. Неочакваното почукване на вратата я бе върнало към действителността. Господи, имах оговорена среща. Без да погледне Линк, тя нервно разкъса плика. О, добре, отложена е, рече докато разчиташе подписа. После стреснато вдигна поглед към Линк. Ти си Арагон Софтуер. А ти си докторе, Дженинг Смит. Изненадата в гласа му е стресна. Тя не мислеше, че все още е възможно Линк да я смята за празноглава блондинка. Явно не беше подготвен и разкритието го беше в бесило. Разбира си, че съм аз, засмя се тя. Но изражението му все така не предвещаваше нищо добро. Наистина никога не бих допуснал, че доктор Смит е празноглавата блондинка, която срещнах миналото лято. Той плъзна поглед по тялото й. Клер не ти ли каза? Не, не ми каза. Сигурно много сте се забавлявали, задето ме превърнахте в пълен глупак. Мина покрай нея и се отправи към вратата. Да, върви по дяволите. Махай се от тук, изкрещя тя. И ти си като всички останали. Не можеш да понесеш мисълта, че една жена може да бъде по-умна от теб. Грешиш, скъпа. Миналото лято поисках да се разделим, защото реших, че си толкова тъпа, можеш да превърнеш живота ми в фат. Впериха гневни погледи един в друг. Раздразнението на Ели внезапно се разпръсна. Мислеше, че съм прекалено глупава, за да бъда твоя съпруга. Прошепна тя. Да, прекалено глупава. Останаха за миг втренчени един в друг, после внезапно избухнаха в неудържим смях. Прекалено глупава. Да, доктор Смит. Страхувах се да не допусна същата грешка, като в брака ми с Натали. Не можех за нищо да говоря с нея. Тя не разбираше и половината от онова, което и казвах. Аз, аз, мислех, че няма да искаш да имаш нищо общо с мен, ако разбереш. Ако разбера, че си умна, е ли кимна? Всъщност бях много заинтригувана онази вечер, когато ми разказа за програмата, която разработваш. После издирих компанията, конструирала ехолота и използвах техните данни в моята програма. Така ли? Той изгледа замислено. Значи за това постигаш голяма точност в очите му проблеснаха дяволити пламъчета. Ами шахът? Наистина ли не можеш да играеш шах? Мога. Призна тя и силно се изчерви. Имам дори грос майсторска степен. Той приближи до нея и нежно я прегърна. Устните му бяха топли и настоятелни. Защо се карахме? Наистина ли не вярваше, че бих могъл да те обичам, ако знаех колко си интелигентна? Значи ли това, че нямаш особено високо мнение за мен? Трябва да ме разбереш. Ели се отдръпна. Мъжете обикновено реагираха така. Всички, с изключение на един, онзи с когото си имала връзка, преди да дойдеш на остров Ванкувър, обичаше ли го? В гласа му се прокраднаха нотки на ревност. Не, всъщност не. Думите й бяха прекъснати от острото извъняване на телефона. Ели хвърли изплашен поглед към часовника. О, подяволите! Тази вечер в 8 трябва да изнеса доклад. А дори не съм облечена. Впери безпомощен поглед в линк. Спокойно. Линк вдигна слушалката. Да, да, доктор Смит е тук. Да, да, беше задържана, но след няколко минути ще бъде при вас. Затвори телефона и се обърна към Ели. Организаторите на конференцията. Интересуват се дали не се е случило нещо. Подяволите, винаги ми се случват такива неща. Едва ли ще ме поканят отново да изнеса лекция? Разбира се, че ще те поканят. Имаш извинение за закъснението си не се сгодяваш всеки ден, нали? Звезда, звезда, звезда. Делегатите на годишната конференция на Националната асоциация на компютърните програмисти неспокойно се оглеждаха. Основният доклад на вечерното заседание закъсняваше. Най-после вратата зад катедрата се отвори и влезе младо момиче с разрошени руси коси и блестящи сиви очи. Аудиторията нервно зашумя. Ето, това е най-вероятно секретарката на прочутата, доктор Смит, която ще съобщи, че лекцията се отлага. Но водещият въздъхна облегчено. Скромният запас от анекдоти, с които забавляваше аудиторията в случай като този, вече се изчерпваше. Уважаеми дами и господа, позволете да ви представя доктор Елисън Дженинг Смит. Ели застана зад катедрата и изчака току-що влезлия мъж да заеме мястото си на първия ред. По устните й се плъзна свенлива усмивка. Той отвърна с окоражително кимване. И Ели сведе очи към бележките си. После вдигна глава и самоуверено заговори.